Слава да бъде името Ти, Триединни Боже! Слава, чест и поклон на името Ти, Всемогъщи Боже! Събрали сме, Отче святи и праведни, в името и достоинството на Твой единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. Погледни на нас през жертвата на Твоя Син. Погледни на нас през кръвта на Исус. И очисти ни, и освети ни, и помогни ни да се доближи по-близко и по-близко до Теб. Господи, помилвай ни, утеши ни, и цари ни, и опази ни от всяко зло. Смили се на страната ни и народа ни. Господи, това, което става за нас е наказание, защото Той народ сме се отдалечили от Твоето Слово. Отдалечили сме се от Теб и Ти като милостив баща ни предупреждаваш да се обърнем с цялото си сърце, с всичките си сили, цялата си душа към Теб, за да ни благословиш, за да ни помилваш, за да ни даваш дъжд на време, слънце на време. Господи, молим Те за тия, които са пострадали от наводненията, тия, които са загубили близки. Молим Те, нека това да бъде за тяхно покаяние, за осъзнаване, за опомняне, за свестяване. Ти помогни на нашите управници да се свестат и да се опомнат, да не воюват за властта, а да помислят как да помагат на Твоя народ. Смири се за домовете ни, за родините ни, за близките ни. Смили се за нашите сънародници, които са по целия свят. Където и да са, молим Те да ги пазиш и да им помагаш. Молим Те, ако предстоят още бедствия в България, молим Те да няма жертви. Опази ни, Господи, както е писано, че тие, които ще преминат пред маршитбата, ако са жито, ще оцелеят, няма да се пречупят. Осламата ще бъде смазана и смачкана. Ние Те молим, Господи Исусе, да присъстваш на това наше събрание, защото си ли обещал, че където двама и трима са събрани в Твоето име и Ти ще бъдеш там между тях. И ние вярваме, че Ти си тук, сега между нас. И понеже от опит знаем, че без Тебе нищо не можем да сториме, затова Те молим да ни дадеш благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва, благодат за четене, за всичко ни давай благодат. Нека Твоята благодат да ръководи това събрание. Душе святи, молим Те и за действието на дарбите, на Твоите дарби, на Святия Дух, както на Тебе угодно. Молим Те да действаш и чрез дарбата и церение, чрез силата в Исус Христовото име. Тези, които ги предлагаме да бъдат и царени, да се отидат от тук здрави. Тези, които са били духовно притеснявани, измачвани, да се отидат освободени. Тези, които са дошли наскърбени, да се отидат радостни и утешени. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти, Господи, в Твоите ръце си оставяме и Те молим да ни пазиш от всякакво зло и от всяко влияние на духа на Антихриста и парализирай всеки дух на лъже Христи, на лъже пророчество, който да се опитва да смущава това наше събрание, което е в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Така можете седнете и да намерите песен 557 Изцелени в Исусовите рани. Thank you.
кой ще даде ток? Чувствам, щом се спрях, там на кръста аз намерих пълна прошка и небе отворено над мен видях. Цели Ефисос обите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Тук сега намерих аз един приятел, него следвам аз по моя тръпви. Той в тежки часове стои до мене, що ме близо, аз съм винаги щастлив. Изцелени Ефисосовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Пълнота раздава всички свои дарби и духът му ни придава светли. Всеки ден ни дава много нови думи, да го хвалим на небесния език. Изцелени Ефисосовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. Времето на милостта за теб се свърши, много бързо идва тъмна полунощ. Обърни се още днес ти към Исуса, идва Той с небесен блясък и със мощ. Изцелени Ефисосовите рани ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, с радост хваля моя спас, алилуя. 570-та песен. Всичко кажи на Исуса. Отваряти
Сега стигнахме до 14 глава от Евангелието според Евангелист Лука. Една събота, когато влезе да яде хляб къщата на един от фарисейските началници, те го наблюдаваха и ето пред него имаше някой си човек болен от воднянка. Исус, проговаряйки на законниците и фарисеите, рече: позволено ли е да цели някой в събота или не? А те мълчаха. И той като хвана човека и цели го, и го пусна и рече: ако паднеше оселът или волът на някого от вас в кладенец, не щеше ли той на часа да го извлече в събота? И не можаха да отговорят на това. И като забелязваше как мнозина канени избираха първите столове, каза им притча: когато те покани някой на сватба, не сядай на първия стол, да не би да е бил поканен някой по-почетен от тебе и да дойде този, който е поканил и тебе и него, и ти рече: отстъпи това място на този човек, и тогава ще почнеш със срам да заемаш последното място. Но когато те поканят, иди и седни на последното място, и когато дойде този, който те е поканил, ще ти рече: приятелю, мини по-горе. Тогава ще имаш почит пред всички тия, които сядат с тебе на трапеза. Защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се възвиси. Каза и на този, който го бе поканил: когато даваш обяд или вечера, не дей кани приятелите си, ни братята си, ни роднините си, нито богати съседи, за да не би и те да те поканят и да ти бъде отплатено. Но когато даваш угощение, поканвай сирома си, недъгави, куци, слепи, и ще бъдеш блажен, защото понеже те няма с какво да ти отплатят, ще ти бъде отплатено във възкресението на мъртвите. И като чу един от седящите с него, рече му: блажен он е, който ще яде хляб в Божието царство. А той му каза: някой си човек даде голяма вечеря и покали мнозина. И в часа на вечерата изпрати слугата си да рече на поканените: елате, понеже всичко вече е готово. А те всички почнаха единодушно да се извиняват. Първият му рече: купих си нива и трябва да изляза да я видя.
Моля ти се, читай ми за извинен. Друг рече, купих си 5 чифта волови, отивам да ги опитам. Моля ти се, читай ми за извинен. А друг рече, ожених се и затова не мога да дойда. И слугата дойде и каза това на господара си, тогава стопанинът разгневен рече на слугата си. Излез скоро по градските улици и пътеки и доведи тука сиромаси, недъгави, слепи и куци. И слугата рече, господарю, каквото си заповядал стана и още място има. И господарът рече на слугата, излез по пътищата и по оградите и колкото намериш, убеждавай ги да влязах, за да се напълни къщата ми. Защото ви казвам, че никой от ония хора, които бяха поканени, няма да вкуси от вечерата ми. А големи множества вървяха заедно с него и той се обърна и им каза, ако дойде някой при мен и не намрази баща си, майка си, жена си, чадата си, братята си, сестрите си, а още и собствения си живот, не може да бъде мой ученик. Който не носи своя кръст и не върви след мене, не може да бъде мой ученик. Защото кой от вас, когато иска да съгради кула, не сяда първо да пресмете разноските, дали ще има с какво да я доискара? Да не би като положи основа, а не може да доискара всички, които гледат, да започнат да му се присмиват и да казват. Той човек почна да гради, но не можа да доискара. Или кой цар, като отива на война срещу друг цар, не ще седне първо да се съветва, може ли с 10 хиляди да устои против този, който иде срещу него с 20 хиляди? Иначе докато другият още далеч изпраща посланници да искат условия за мир. И тъй, ако някой от вас не се отрече от всичко, що има, не може да бъде мой ученик. Добро нещо е солта, но ако самата сол обезсолее, с какво ще се подправи? Тя не струва нито за земята, нито за тор и свърлят я вън. Който има уши да слуша, нека слуша. Амин. Така може да седне. Исус все още е от настроението на това, че го обвиняват, че изцелява болни в събота. Както и днес има хора, които считат, че в събота е голем грях да се изцеляват болни или да се вършат някои неща. Но апостол Павел пише в посланието към римляните, който пази съботата на Господа, който пази дена, за Господа го пази, а който не го пази, пак за Господа не го пази. Който яде, или който не яде, а пости, да не презира оня, който яде, и който яде, да не осъжда оня, който не яде. Защото осъждането и обвинението е по-голем грях, отколкото да ядеш или да не ядеш, да пазиш или да не пазиш. По-голем грях е това да съдиш другия, да мразиш другия, защото той в събота направил това или онова. И така те мълчаха, фарисеите, защото не знаеха какво да му отговорят. А те бяха настроени и считаха, че са много праведни, понеже нищо не работят в събота. Пълът се, лежат по цял ден и мислят, че това е голема работа, правят за Бога. Имах една сестра, казва, дъщеря ми станала вика адвентистка, в събота се забива през глава, лежи. Абе, иди да купиш хлеб, не може, в събота не може да се пазарува. Имах един приятел тук, колега в квартал Красна Поляна живееше, Борис, викаме мене съседи, сутрин ми викат в събота и викат, Боре, ела да драснеш клечката, да запалиш печката, защото умираме от студ. Еми запалете си яде, ама ние сме съботяни и не може да палим огън в събота. Ето, аз ли да поема греха? Значи греха да дойде върху мене. Като не палите огън, нема и да карате и другите да палят.
а другите да палат, да грешат, а ние да се представи пред Бога праведни. Но Исус явно не ги признава тие за толкова праведни и им казва, ако падне волът и оселът и в яма на някой от вас в събота, няма ли да го извади от там? А този човек е паднал в това заболяване, воднянка, пали се с вода, водата достига до сърцето, притиска го и човека умира. Исус го докосна и го изцери. И те нищо не отговорих. И като забеляза как поканените избират първите места, каза им, когато те покани някой на сватба или на някакво тържество, не бързай да сядаш там до булката, иска да кажа и до младоженица, защото там ще седнат кумовете и сватовете и така нататък ще дигнат. А седни там най-отзад и като те види поканения, ще каже, ела напред и ще ти направи чест. И сега там отзад, дето сте наседали, аз ви кана, моля ви се, елате напред. Не се путайте отзад. Минете напред. Но на мен ми се е случвало такова нещо, където са ме канили на различни такива тържества. И аз съм седал некъде назад. И като сядам отзад некъде, тя бе, къде е брат Петър? Е, там отзад, там е брат Петър, бе, ела тук е напред, бе. И съм го изпитвал, че е точно така. Но не съм се бутал да сядам напред, да ми кажат, аз стани сега да седне той тук, и съм се старал да го изпълнявам. И сега там от Израел се обади Хилда, и тук пишат против тебе, някаква жена се оплакала, че и там някакъв свещеник се оплакал, че това Петър Велев е завербувал негова там пасома, има опасност да погине душата й, а пък друг там му отговаря, казва, внимателно следа проповедите на Петър Велев, той се старае да не се отклонява от писанието, старае се, точно по писанието. Но в него има егоцентрични някакви настроения. Вижте ме кой съм. Така ли ми проповяда? Вижте кой съм аз, Петър Велев. Егоцентрични. Както и да е, това е техно мнение. Но ние да спазваме това, което казва Исус. Да не се бутаме на първите реда. За съжаление, има такива църкви, в които първите два реда са за семействата на пастирите, когато отиде някой сиромах да седи, те го вдигат и викат, мини там назад, защото тук са за пастирите и за семействата. А правилно ли е това? Не избират ли и те първите редици за себе си? Па сиромашията да върви назад. Но ние да постъпваме така, както Исус ни казва, да не се бутаме на първите редове, но първите редове трябва да бъдат за болни, за страдащи, за хора, които са с проблеми или проблеми в семейството, да сядат отпред и да се молим за тях. Това трябва да бъдат първите. Първите редове за първите нужди. Казай на този, който беше го поканил, когато даваш обяд или вечеря, не дей къде приятелите си, но братите си, но роднините, ни роднините си, нито богатите съседи, да деби и те да те поканят и да ти бъде отплатено. Но когато даваш огощение, покани сиромаси, недъгави, кути, слепи и ще бъдеш блажен, защото понеже, тя е най-съща дума, понеже те нямат с какво да ти отплатят, ще ти бъде отплатено в възкресението на мъртвите. Един ден, на един мой рожден ден или имен ден, не помна, така се помолих, Господи, искам това слово да се изпълни. Никой от роднините и сестра ми не дойде, никой от приятелите не дойде, но започнаха да идват такива, които не могат да ми отговорят. И аз ги знам, някои от тях. Дойдоха такива хора, които
не могат да ме поканат. Сиромаси, бедни, болни. Но тогава такива хора Господ ги прати. Спомням си, че Той ги прати, за да се изпълни това, че така трябва да бъде. Като чу това един от седещите с него, рече му, блажен он е, който ще яде хляб Божието царство. А той му каза, някой си човек даде голяма вечера и покани мнозина. Обаче поканените какво направиха, почнаха да се оправдават. Един е си купил нива и трябвало да отиде да я види. Та не ли я видел до сега, що ми е платил? Как че оди да купува нива, която не я видел? Другия пък си купил 5 чифта волове и сега ще да оди да ги пробва. И това е лъжа. Един е лъжа и втори е лъжа. Третия пък се жени и затова не може да дойде на вечерата ми, да дойде с годеницата. Той е дошъл с годеницата. И така, кой е той, който е поканил? По тия достойните, нали, според него, на сватбата, това е Бог, който кани на, на сватбената вечера на неговия син. И той днес кани хората. Но погледайте се, има ли между вас тук някой депутат? Някой от вас депутат? Някой министър? Някой генерал? Нали? Някой президент? Нема, нали? Нема. А те са поканени, но те си имат работа. Имат заседание на Народното събрание, има заседание на Министерския съвет, има заседание в президентството и нямат време за църква. Само на Великден и на Рождество Христово ще отидат там, ще вземат по една голема свещ, ще застават мирно, да ги види целият народ, че са на Божни. А днеска, а утре, дали ще бъдат там? Някой от тях ще отиде. Некой, който ще иска да се покаже, че е вярваща, вярващите да гласуват за него, а не, че иска да присъства на трапезата. Не, че има желание да присъства на трапеза. И така, иди, постъгнете по площадите, това е заповедта на Бог към нас, слугите. Канете хората. Елате, хора, елате при Исус. Още е време да ви прости греховете. Сключете мир с Бога. Изповядайте греховете си. Молете за прошка на греховете, защото има вечен живот. Той е живот. Тук на тая земя е много кратък, много кратък. Бех дете, когато питах баба ми, бабо, какво нещо е живота? Живота ли? Живота е един сън. Живота ви, къде е пил. Ражда се, растеш, ученик, по-големи класове, жениш се, деца, внуци и хоп, дойде края. Тогава тя беше на около 90 години, сега аз съм на 80, близо 80, още 3-4 месеца и навърша 80. Това е един филм. Един филм съм гледал сега. Кога бех дете, кога тичах по реката, кога ритах футбол, кога играх гимнастика, кога после не знам какво, почнах работа. Работа, догуша от работа, събираме пари да купим едно жилище. Толкова, едно жилище и това е. И годините излетяха, а вечният живот. А вечният живот е много, много дълъг. И тия поканени, вижте поканените какво имат. Нива си купува човека, просперираш християнин. Оня път три чифта волове си купил и той просперираш. Третия пък щастлив, че се жени. И той щастлив от какво? От всичко това е земно, за тая земя. А за небесното? А за небесното не иска да помисли. И затова господаря на сватбата или на угощението каза, отивайте по градските улици, канете всички да дойдат. И дойде слугата и каза, изпълних заповедта ти и още място има. Отивайте по оградите,
коци, слепи, сакати, сиромаси, доведете ги да се напълни къщата. Нека да се напълни. Защото ви казвам, че оние, които са били поканени, няма да вкусят от вечерата ми. Защото Господ е поканил мнозина. Поканил ги на сън, поканил ги чрез откровение. Поканил ги, като е изпратил свой слуга. Поканил ги и ме казал. И те са чули. Дали са чули от интернет, дали от телевизия, са чули за мисионери, за хора, които канят хората да се обърнат към Бога. Да приемат Бога, да приемат Божия Син, за да наследат вечния живот. Но, за съжаление, те са намерили начин да отговорят, че сега не могат, че друг път ще дойдат. И с мен се е случило много пъти, когато съм канял някои мои роднини, близки, и тая година съм канял, елате, вижте и слушайте ни, идете на църква, изповядайте грехове, молете се, Господ, добре, добре, друг път, сега сме заети, сега бойдисваме, сега правим ремонт, сега ще ходим на почивка, сега не знам какво ще правим. И все си намират отговор, за да не дойдат, за да не отидат. Отидах при сестра ми и казвам, абе, ела на едно служба, бе, на времето, да си смена вярата ли? Моите деди са ги хвали, резали са им главите на дръвника и не са си сменили вярата. А ти ми кара сега да си смена вярата. Нищо, бе, ела да видиш, бе, само да ви... Не, бе, да дойда. Много пъти съм я канил. Един ден имаше при нея една наша братовчетка и тя й каза, абе, Ане, нема да ни вържат за столовите, айде да отидем на една служба, да видим. И дойдоха. Дойдоха в 50-та църква, аз тогава там ходих. И тя се молила сестра ми, като влиза в църквата, Господи, ако това е някаква опасна секта, моля ти да ми дадеш белек, да се измитам на време от тук. И като отваря вратата, пастира чете от Словото Божие. Ана се моли. Ана се моли. Тя се спрела на вратата. Топа, откъде знае, че се моли? И тя се казва Ана. А той си чете са Ана на Самуил майка му. Откъде знае? Сядат с братовчетка ми и слушат. И след това тя ми среща и казва, ма ти си много несериозен. Какво съм ли? Ви не си редовен на църква. И ти, нали, ама като тръгнаха, каза, добре, един път ще отида и повече там крака ми няма да стъпи. Добре, бе, иди, никой няма да те ухапе. И тя отива, граба я словото, започва да ходи редовно и казва, бе, ти си много несериозен. Ви не си редовен на църква. И ти, нали, само един път щеше да... Един път, ама много ми хареса там. Разбирате ли, духовна война е. Дявола говори на хората, ей, не отивай там, опасна секта. Опасна секта. Толкова е опасна, че има опасност да спасиш душата си. Толкова опасна, че може да наследиш вечен живот. Не дей да ходиш там. Съкън, нема смисъл. Може да се живее и без църква. Може да не се ходи на църква. Може, да, всичко може. Само, че Господ иска да ни вижда около себе си, а е казано там, че общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грях. И когато не ходиме редовно на църква, лека по лека започваме да охладняваме и дявола започва да ни бие, да ни създава грижи, да ни умотава в различни грехове и лека по лека ние си казваме, сега пак сме грешни, защо да ходим на църква, какво да правим там, кой знае, като влезнем и ще ни кажа, абе, ти защо не идваш, започва да ни пита, защо не, болна ли си, болен ли си, защо не идваш и така, и всичко това ви внушава дявола да не
да не отидете на църква. Да не отидете, за да се лишите от благословение, за да се лишите от изцерение, за да се лишите от утешение. Затова, затова ви тика да не ходите на църква. За съжаление, много от тези хора, които сме ги канили, няма да може да вкусат от Христовата трапеза. Но има и такива, които са се отзовали. Един ден срещам двама мои съученици на халите. Къде сте тръгнали? На матч. Ма вие с матчове ли се занимавате? Левскарили сте какви? Абе не смеяме така да убиеме времето. Да убиете времето ли? Я елате с мене, викам да ви заведа на едно место. Ще ви бъдете благодарни и в този живот, и в бъдещия. Така, какъв бъдеще? Елате и ще видите. И те се спогледнаха и е па место на мач, айде да отидем. Дойдоха с мене, мина известно време, катвам се във влака и един от тех вика на жена си. Ето го, това дето сега се качва, той е виновен. С него се разправи. И викам, какво има бе, госпожа, какво е станало? Ма той е мъж, нещо му стана бе. Ходи, вика, редовно на църква. Еми, много хубаво. Ми и ти иди с него. Ма как ще отида бе, тия секти там, те ще го побъркат. Нема да го побъркат, нищо му нема. Нищо му нема, не се притеснявай. Не се притеснявай. И така, Георги, ето, от една покана някой ще отиде. Друг ще каже, имам си работа. И е много важна работа сега. Имам едно заседание на комсомола там или на градския комитет или нещо, не мога да дойда. Други мои съученици съм ги канал. А, внимавай бе, Петре бе, внимавай бе, ти там ще те оплетат в тия секти и може да си загубиш душата. Напротив, там ще си намера душата. Там ще си намера душата. И той е мой колега, който съм го канял много пъти. Дал съм му книгата и царе, че вяра Бога. Чете я, чете ли я, не знам. Реши, че аз съм се отклонил. Той замина за чужбина да трупа пари, ожени се там, разведе се, остави там дете и жена. Дойде тука, всичко му е наопак и в живота не му върви. Ела бе човек, ела да те заведа да се покаеш, да се помолиш, да спасиш душата. А, това е опасна работа. Това американците ги и плащат на тия там да проповядва. Американците ли ми плащат? Вие как мислите? И така, от тия поканени мои приятели, за съжаление, някой няма да вкусят от вечерата на Господ. Но други, които са се съгласили, които се чудили как да си убият времето, са влезнали в църквата и вярвам, другото момче, другия ми премина, обаче дъщеря му повярва, другата му дъщеря повярва, целият дом повярва и ето от едно отиване на църква. Ела бе, ела да отидеш бе, ела бе, да ти заведеме, да влеземе. В която ще да е църква, влезте, слушайте. Слушайте проповеди, спасявайте се. Сега е пък лесно, има интернет. По интернет няма кой да те завербува. Слушайте ни по интернет. Това, което ви говорим, и направете го. Изповядайте греховете си, покайте се, молете се. Господ ще ви даде уверено, че ви простил греховете. Обаче после търсете вашите бъдещи роднини, защото апостол Павел казва, ние сме родственици. Ние сме от рода на Авраам и сме родственици помежду си. И живейте като родственици, за да ви бъде добре тук на земята и в вечността също да ви бъде добре. Тук има нещо, което трябва да се спреме малко. Ако дойде някой при мене и не намрази баща си, майка си, жена си, чадата си, братята си, сестрите си, а още и собствения си живот, не може да бъде мой ученик. И аз ви питам всички вас, мразите ли бащите си?
Мразите ли майките си? Мразите ли сестрите си и братите си? Какво става? Какво става? Нещо има нередно тук в тая Библия. Верно ли? Има нередно в превода. И затова ще се спрем тук нещо на тия думи. И това се проповядва и се учи. Идва при мен една сестра и ми казва: брат Петре, аз хода втора 50 на църква, но нема вече да хода. Защо? Защото пастира ми каза, че трябва да намраза майка си, баща си, да намраза родините си, защото те ми били роднини само тук за земята и те не били важни. А роднини са ми били той, неговата жена, неговите роднини, вярващи, те са ни роднини, те са за вечността. И вика, аз не мога да си намраза за баща, аз не мога да си намраза за роднините. Не мога. Разбирате ли какво се получава, когато ние говорим, че не може да се вземе един пасаж от едно място от Библията, да се извади и от него да се прави учение. Не може. Трябва такива подобни пасажи да се сверят с останалите неща от Библията. Какво казва петата заповед? Почитай баща си и майка си, за да ти е добре на земята и да живееш дълго на земята. А тук пише: намрази баща си. Да го намразим ли? Какво да правим? Исаия пише: кога постът ти ще бъде прият? Когато не се криеш от роднините си, от единокръвния си, не се криеш от роднините си, а общуваш с роднините, а обичаш роднините си, тогава ще чуе Господ. Защото има много хора, които аз ще постя, не искам да видя майка ми, баща ми, роднини, не искам да ги видя, защото ще постя. Ще постиш. Ето, когато вие постите, постите за караници и за зло, а не за да бъде чут гласа ви във висенето. Когато постиш, смири се, нахрани гладния, облечи голия, обуй босия, не се крий от единокръвния си, приеми странника у дома си и така нататък. И тогава ще викнеш и аз ще кажа: ето ме. Тогава Господ ще каже: ето ме. И като че ли тук има противоречие. Има един стих: който не обича близите си, от неверник е по-лош. Ближния си, а не баща си, майка. От неверник е по-лош. И затова ще разгледаме тези думи тук малко по-внимателно, защото ми се струва, че ада ще бъде пълен с преводачи на Библията. Думата, употребена тук, мразя, има следните значения. На гръцки мисел, мразя, която е употребена, който не намрази баща си, май и така нататък. Но тя има още 2, 4, 6, 7, 8, па и повече значения. И тия значения на тая дума са: агнос, предпочитам, катапатеос, пренебрегвам, катафронео, подценявам, олигарео, не считам за важен. Една дума тук е пропусната в гръцкия превод, я има ката, заради, поради, а тук го нема това, поради. Поради мен. Нали? Пронео, имам отношение. Ескуденоо, пренебрегвам, Матея 9.12. Пренебрегвам и даден следния пример. Здравите нямат нужда от лекар. Здравите нямат нужда от лекар. Също дума употребена. А значи ли това, че трябва да мразим здравите заради болните? Да ги мразим ли? Не.
Треба да бъдат пренебрегнати здравите заради болните. Не зачитам, не презирам. Не презирам. Думата е не презирам, не зачитам. Същата дума. Който яде, да не презира, който не яде. Който пости, да не презира она, който не пости. Да не презира. Същата дума. И в действителност този пасаж означава, според моя превод, който дойде при мене и не пренебрегне баща си, или майка си, или жена си, или чадателя си, или братята си, а още и собствения си живот, заради мене, поради мене, не е достоен за мен. Разбрахте ли ми какво означава това пасаж? Който пренебрегне баща си, защото баща ти ще дойде и ще каже: похули Бога. Жена си, жената на Йов, какво му каза? Похули Бога. И умри, се мъчи повече. Говориш като безумна. Пренебрегна ли е Йов? Пренебрегна ли. Намрази ли жена си? Не, я намрази. Пренебрегна. Най-точният превод е: който не пренебрегне. Имаше там в... къде беше, не си спомням, апостол Павел казва: вие не ме пренебрегнахте, вие не ме унижихте, вие не се погносихте от мен. Същата дума употребена. Вие не се погносихте от мен, а ме приехте като ангел Божий. А ме приехте като ангел Божий. Затова ето тия преводачи, които са избрали тая дума, не знам, аз не вярвам, че Господ Исус казва: мрази баща си, мрази жена си, мрази майка си, мрази роднините си и така нататък. Вижте превода тук как е преведен. Ако някой дойде при мене и не намрази баща си, майка си, жена си, чадата си, братята си, сестрите си и собствения си живот, не може да бъде мой ученик. Не може. И аз ви казвам, че ада ще бъде пълен с преводачи на Библията. Пълен с преводачи на Библията. И той е превод, за който го четахме с брат Димчо. Колектив от професори от БАН, от професори от богословските факултети, от професори и доценти са направили един превод на Библията от еврейски и от гръцки. И от този еврейски и гръцки са записали тия професори апостол Юда от скромност пише, че той е слуга на Исус Христос. Но в действителност той и брат му Яков са братя на Исус Христос. Господа професори, ще се събудите в ада за това, което сте написали там. За това, което сте написали. Защото сте оскърбили Бога. Оскърбили сте и сте нанесли страшна обида на Бога. Коя е тая обида? Кой е баща на Исус? Кой е баща на Исус? Бог! И с това изречение те говорят, че Дева Мария е изневерила на Бог и е родила други синове и дъщери, които не са синове на Бог. Разбирате ли какво правят с тия преводи? Кой можеше да работи в БАН по време на комунизъм? Може ли християни там да влезат да работят в БАН? Можеше ли? Кажете ми. Но жалко и за тия професори от богословие, които са написали тая лъжа. Свет ще им се завие и аз им казвам, ако не се покаят, ще се събудят в ада, защото правят
оскърбяват със страшно оскърбление, оскърбяват Твореца и Господаря на Вселената. Кой е бащата на Исус? Святия Дух. Бог. Бог е бащата на Исус. Също и тия, които превеждат. Да намрази баща си, да не ме. Чакай бе, човек, тая дума има още значение. Тя има да предпочетеш, да подцениш, да не подцениш, да считаш за по-важен. Тая дума има да считаш за по-важен Бог, да го считаш за по-важен от баща ти, от майка ти, от сестрите ти, от живота ти. Бог да бъде по-важен. Не можахте ли така да го преведете? Който не намрази баща си, край, не може да стане мой ученик. Исус не го е казал. Тая дума има и други значения. Който не зачита Бога, който не зачита Исус заради баща си, заради майка си, заради децата си, заради началника си, заради друго нещо, той не е достоен да бъде Христов ученик. А не, че трябва да мразя началника си, трябва да мразя и така нататък. Тая дума имала и други значения. Защо не е преведена така? Защото така са им наредили на другарите преводачи. Това ще пишеш. Така ще напишеш. И като го напишеш, карат под прокрастие маса народ, съблазняват маса хора и когато го прочете някой невярващ, ще каже, какво да мразя баща ми, майка ми, жена ми, чадата си, братята, сестрите си, какво е това учение? Какво е това учение да ги мразя? И по-натам Исус говори за това, че когато някой седне да строи къща или кула, трябва да си направи сметка колко пари има, колко средства има да построи тая къща или кула, да си направи сметка и тогава да почне да строи. Тук иска да ни пак да ни намекне дали ще можем и ние да предпочетем Исус пред баща ми, пред майка ми, пред сестрите ми, пред братята ми, пред началниците ми, дали ще можем той да бъде избраният и предпочетен от нас пастир и началник. Да не би той, който строи, да не му достигна средствата и да зареже така строежа и хората да му се смеят. Затова онзи, който ще става християнин и ще се кръщава да си направи добре сметката, ще може ли да устои срещу хулите на нечестивите, срещу подигравките на присмивателите? Ще може ли да устоиш срещу съблазните на парите и на жените или на мъжете или на други съблазни или на алкохола или на цигарите или на наркотици? Ще може ли да устои или ще стане за смех? Да си направи сметка, защото като се кръщава, трябва да каже, че се отрича от Сатана и че се съединява с Христа и минава от другата страна на бариерата. Когато хулят Неговия Господ, той трябва да застане на страната и да каже една дума, защита на своя Бог и ще видите тогава кой е победителя. И ще видите какво ще се стане с богохулиците. Какво ще им се случи? Е, тук седна на този стол един брат преди години, преди десетина години и казва, когато обезчестят вашите майки, вие скачате да се биете. А когато обезчестят моята майка, вие мълчите. Кажете една дума в нейна защита и тогава ще видите силата. Ама вие мълчите. Защо? И да не обидиме партийния секретар, да не обидиме началника, да не обидиме някой, който се подиграва със света Богородица или със светиите, или лично с Исус. Кажи една дума и ще видиш. Когато хули Бога, кажи, човече, Бог поругаем не бива. Толкова, толкова. И после ще видиш какво ще му се случи на това, дето хули Бога. Нема нужда да се биеш и да се караш с него. Или кой цар, кога отива на война срещу друг цар, не ще седне първо да се съветва, може ли с 10 000
да устои против този, който идва с 20 хиляди. Иначе, когато другият още далече изпраща посланици да искат условия за мир. И тук съм извадил да ви кажа какво са направили нашите управници. Нашите мили и скъпи управници какво са направили? На 13 декември 1941 година българският парламент гласува да се обяви война на Съединените щати и Великобритания. Господа депутатите не са чели този пасаж от Евангелието. Ако беха го чели, щеха да седнат и да кажат: България има 1 милион армия, они имат 5 милиона. Ще може ли България да устои срещу САЩ и Великобритания? На 5 септември 1944 година Съветският съюз обявява война на България. На 8 септември 1944 година българското правителство на Иван Муравиев обявява война на Германия. На 8 септември България е във война с Съединените щати, Великобритания, Русия, Германия и с целия свят. А нашите управници седнаха ли да си направят сметката? Седнаха ли тия в Народното събрание, тогава българския парламент обявява война на Англия и Америка? И после като почнаха да падат тук бомбите, и кой е виновен? Българската авиация се справила. Колко се е справила, обаче са бомбардирали Враца, Казанлък, Дупница и много други градове са били бомбардирани с Сипеницове, Бела Срина. Защо? От големия ум на нашите народни представители. Народни представители! Ало! Ами не мога сега аз съм да говоря, на вона съм, сега не може да говоря. Моля нещо. Аз съм си виновен, че не го изключвам като. И така, нашите скъпи мили управници във война с целия свят. България. Велика България. Велика България и затова сме на това дередже. Затова сме на това дередже. И какво казва Исус? Какво трябва да направи това цар или това управление? Но има една забележка в интернет. При всичките ти обявявания на война на Англия, Великобритания, Германия, Съветския съюз, царство България не е участвало. Участвало е само правителство. Участвало е народно събрание. А царство България не е обявявало на никого война. Нито на Германия, нито на Русия, нито на Америка. Самото царство България не е обявявало война. Обявявали са война, ето тия нашите скъпи депутати. Мили депутати и техните сега внуци са пак в народно събрание и не дай си Боже утре да обявят война на Украина и на Русия. Колко им е там да гласуват и да кажат, аре, ще ги победим и тия украинци и руснаци. Какво трябва да правят? Да умуват, да мислят, когато гласуват. А не беше ли по-хубаво всичките тия войни, които са били обявени, да искат мир, да пратят посланници за мир в Великобритания, в Штатите, в Русия, в Германия, да искат мир, вместо да обявяват война. Верно е, че трябва да си признаем, че сме и зависими до голяма степен българските
държавници от великите сили и те диктуват положението и те са като пионки. И сега слушах нощ или по телевизията, нема пионки в България, нема такова правителство, което да е пионка на некого. Няма. Дано да няма. И ако некой не се отрече от това, що има, не може да бъде мой ученик. Понякога трябва да се отречеме от някои неща. Ще ни се предложат някои неща. На мене също ми беха предложени някои неща, да отида 6 месеца да уча английски език на разноски на църквата. След това да отида 6 месеца да уча богословие и тогава да бъда назначен. Избран с кавички, защото така ги избираха, като пастир в Конгрешанската или 50-та църква, или пък митрополит в Православната църква. Ако бех си съгласил. И какво трябва да направя, за да отида? Само един подпис. Ето. Може ли да ви прочетете каква е молбата? И майор Николов чете. До началника на Държавна сигурност. Другар началник, моля да бъда прият за ваш сътрудник. Обещавам, че безпрекословно ще изпълнявам всички заповеди и наредби. Подпис. И отиваш. И ставаш пастир, ставаш владика. Ставаш владика. Не мога, викам, това да го подпиши. Защо? Защото не искам поради мене да страдат невинно някои хора. И ние не искаме. Ние също не искаме невинни хора да страдат. Не искаме. И така, някой трябва да се откажеме от някои неща, да се отречеме от някои неща. Баща ми доведе Иван, полковник Иван, какъв беше, забравих по името, беше заместник партиен секретар на Пети район. Доведе го дома у нас и казва: Петре, ако пред този човек каже само две думи, утре на вратата ти чака нов Мерцедес. Кои са тия думи? Няма Бог. А, няма да го кажа. Е, как бе две думи са, бе, човек? Кажи пред този човек две думи. Няма Бог. Пред вратата утре имаш Мерцедес. За кого ми викам този Мерцедес? Се ударал някаква топола и до там. Вика, виж какво татко. Заводите на Мерцедес да ми предложи другаря заместник партиен секретар, няма да кажа, че няма Бог. Защо? Защото аз знам, че има. И ти трябва да знаеш, и той трябва да знае, че има Бог. И аз знам, че има. Не само вярвам, аз знам, че има Бог. Трябва да се откажем от някои неща. Ама не сега, като имаме Мерцедес, да го хвърлим на това. На как му викат там на тия? Моргите. На моргата, за да бъдем и ученици на Христа. Може да имаш Мерцедес и да си ученик на Христа. Може да имаш и самолет и да си ученик на Исуса. Може да имаш пари и да си ученик на Исуса. Да ти е обродила нивата много имот, да го събереш в житницата и да си ученик на Христос. Как? Като дадеш от тия богатства и на сиромасите. Като раздадеш за Божието дело. Като купиш Библии и ги раздадеш на сиромасите. На тия, дето не могат да си купат по 30 лева Библии или по 20 лева Библии. Сега па тая 68 лева Библии. Какво е това 68 лева? Та тя да не е злата тая Библия. От злато ли сте я напечатали? 68 лева Библии. Кой ги печати тия Библии? Такива, които сиромасите да не могат да си купат. И те си мислят, че като спечелят много пари, по този начин ще си осигурят небесното царство. Изобщо дали вярват в него с тия пари. Но слава на Бога, ето един човек се обади от Америка, обади се в книжарниците и каза: на Петър Велев 50 Библии. Ето.
да ги раздаде на народа, на човек който нема пари да си купи тая Библия, ако тук между вас нема никой, като свършим и службата е негова. И така ще ги раздаваме лека по лека. Вика ни тази жена от Нижаницата, ето ви, заповеди. Добро нещо е солта. В пета глава от Матея Исус казва на планината: вие сте солта на живота. Вие сте солта. Малко сте, но сте солта. А без сол, знаете, че яденето е блудкаво. И като има малко сол, е по-сладко. И ние християните сме солта. Дори и да мълчиме, когато само живеем и постъпваме както е правилно според Божието Слово, другите ще забележат. Те ще ни забележат. И ще кажат: абе ти се различаваш от другите. Ето сега ми се обажда едно момче, ученик, той е, сега е готвач, отишъл на морето и там работи с други и те го питат другите. И момчета му, какъв човек си ти? Ма ти ни се напиваш, ни пушиш, ни взимаш наркотици, ни вилнееш там по дискотеките нощно време. Какъв човек си ти? И ви казвам, съм християнин. Е такво като си греде. И ние сме християни. Ма майче не сте християни. Майче не сте християни, защото Исус нито се е напивал, нито е пушил цигари, нито пури, нито наркотици, нито е вилнял по дискотеките. Ама ние сме християни. Е, какви християни сте? На кого приличате? На кого приличате? И така ние трябва да бъдем сол. Иначе, ако се обесолим и млъкнеме, и се отклоним от вярата, и тръгнем в пътя на грешните, по съвета на нечестивите, и седиме в събранията на пресмивателите, ще се случи точно това. Ще ни стъпча с краката си и за нищо тогава не става. За нищо не става. Ще бъдем изсвърлени на буклука, за да ни газят и да ни тъпчат хората. И такива човеци аз познавам, които са се отрекли от Исус, които са се отрекли от Бога, и в живота им всичко е наопаки. Всичко наопаки върви. И пищат, и няма отговор на молитвите им, защото са казали: отричам се от Исус, отричам се от Бога или нещо подобно. И след това те са си въобразявали, че ще им бъде много добре. И аз познавам такива човеци. Един от тях беше пастир и съм го виждал как плаче и сълзите му е така течат по лицето му. Течат по лицето му. И плаче се, и Господ ми даде един сън, един ангел ме пана за ръка, заведе ме от тях. Един труп на масата в неговия дом в хола, но без глава. Без глава. И този труп смърдеше, но на страшна воня смърдеше. И аз блъснах вратата, излезнах отвънка и ангела ме пита: защо бягаш? Защото смърди, страшно вони. И той продължи и каза: и аз не мога да присъствам където има грех. Греха вони. Не мога да присъствам. Той човек имаше 5 деца. И беше се отрекал в дома на атеиста, го закарали там и му казали: ще направи пастир в една църква. Но трябва да кажеш тук, че ти се заблудил, че Исус Христос е бил един обикновен човек. И той го казва, и от тогава в живота му всичко назад. Продава си имота, продава си апартамента, раздава всичко на сиромасите. И никакъв отговор. И когато седнал и плачал, децата му гладни и жадни, той плачал: ето, раздадох имота си, последвах те, всичко пръснах. И Господ говори чрез една сестра, изпълва я Святия Дух. И Господ казва: не съм му казал да си продава имота. Той има 5 деца, той трябва да се грижи за тия деца. Кой ще ги храни? Да раздава имота си.
иска да впечатли Бога, ама не може да го впечатли. Затова внимавайте, когато ви изправят некъде и ви кажат, абе кажи само нема Господ или нещо такова. Биков, един артист от Народния театър, му предлагат една роля да каже в една пиеса на вратата на една църква стои един просек и там минава един много богат човек и казва на този просек: ще ти дам една турба жълтици, но искам от тебе да кажеш, няма Бог. И му казва той да играе ролята на просека, защото няма работа, човек е без работа. Има една дъщеря, има жена, дъщерята е ученичка, няма какво да ядат, уволнени от Народния театър. И той казва, не, няма да се съгласи. Няма да се съгласи. Ама това е само роля. Това е само роля, ама аз трябва да кажа думите. Е, даде ти ще ги кажеш, ама това не го казва Биков, казва го с просека. Не съм съгласен. Уволняват го от Народния театър, той занимава с други работи, работи. Между другото ми помогна, да напечатихме книгата по пътя към Исуса. Той взема си зае така. И като станаха промените, го върнаха в Народния театър и там сега играе важни първостепенни роли. Защо? Защото устоя. Ако беше казал нема Бог, всичко щеше да свърши до там. Затова внимавайте и вие ще бъдете изправени. Всеки един от нас ще бъде опитан. Всеки един от нас ще бъде опитан. Ако се огънете, не знам. Не знам къде отивате. Сега ми се обади един брат Станко, забрави да го пиша, ще се молим за църквата в Дупница. Дошли са едни мисионери от така наречената църква на новите апостоли, ново апостолска църква. И те са му казали да стане член на техната църква. И той ги попитал какво е различно вашето служение от другите евангелски църкви. Ние проповядваме, че само бащите и синовете ще влезат на бесното царство. Дъщерите ги няма там. Еми, това не е християнско учение. Това не е християнско. Какво е това учение? Само бащите и синовете. Ако сина вярва и бащата се спася. Ако бащата вярва и сина се спася. Обаче жените ги няма в небесното царство. Аз не знам дали е така, дали точно е така, ама вика, моли се за нас, защото много са активни и искат, вика, да ни регистрират, да напуснем Божия църква и да се регистрираме към ново апостолската църква. И като се регистрирате към ново апостолската църква, ще станете ли по-святи? Ще станете ли по-святи, като се регистрирате в друга църква? Същите грешници. Същите грешници. Петре, един стих тук има, който не знам там дали е записан. 27. 27 стих. Тук е записано така, а който не носи кръста си, а върви след мене... А, прескочихме. Там пише, а който не носи кръста си... А върви след мене, не може върви да след мене, ученик. Не може да бъде мой ученик, а тук не е така. Който не носи своя кръст и не върви след мене, не може да бъде мой ученик. Значи тук открихме още една грешка. Там не е правилно, аз го гледах това в гръцкия превод, защото има... Това значение има едно значение. Който върви след мен, а не носи кръста си, не може да бъде ученик. Нали? Това е едното значение. Но тук има две значения. Който не носи кръста си, не може да бъде ученик.
и който не върви след мене, и той не може да бъде мой ученик. Дали едното или другото нарушаваш, не можеш да бъдеш Христов ученик. Или трябва да си носиш кръста и да вървиш след Исус, или ако носиш кръста си, а не вървиш след Исус, не си Негов ученик. Или вървиш след Исус, па не носиш кръста си, пак не си Негов. Ни едното, ни другото. И така, въпроси има ли за този пасаж, който не намрази баща си, майка си, сина си, чадата си, братят си, сестрите си, не може да бъде мой ученик? Как? Добре, изясни въпроса, аз нямам въпроса. Обаче за това, за кръста тук. Моля? За кръста, който трябва да... Да, да, еми за кръста. Какъв е кръста? А болесите ли са? Ами кръста са нашите мъчноти в живота. Да не мрънкаме, да не, ние постоянно роптаеме. Това не е кръста. Исус роптаеше ли? Абе защо ме бият, бе? Аз съм невинен. Защо ме бият? Абе защо ни глобяват, бе? Аз съм невинен. И аз съм роптал. Абе защо ми удари това на мене един песник и вика, че съм бил сина му? Аз не съм бил сина му. Верно е, не съм бил сина му. Защо е? Защо роптая? И Святия Дух ми напомни защо ме ударил. Защото съм бил други деца и техните бащи не са ме били. А той ме е набил заради тех. И винаги има отговор. Господ, защо? И това защо го задава Бог, не ние. Защо това, защо това? И сега, вижте, тук като прочетем това пасаж, това е Слово Божие. Писано е, бе, брат, писано е. Който не намрази баща си, майка си, сестрите си, братята си, не може да бъде мой ученик. Писано е, аз трябва да мразя брат си, сестра си, жена си, и трябва да ги мразят, за да бъда Христов ученик. Писано е, викай толкова. Писано е, ма трябва да разсъдиш, бе. Бог ти е дал да разсъждаваш. Писано е, заради Него. Макар че този превод няма го това, заради Него. Там има, аз ви казах, тази частица, която е пропусната тука. Ката се казва, заради, поради, нема я тука. Отпърлена е. И тогава смисъла се изменя. И сега тия преводачи, които изменят смисъла на Библията, къде ще се събудат? Къде ще се събудат? Ама това е Слово Божие. Ама Слово Божие, ама изопачено Слово Божие. Изопачено Слово Божие. Чакай да видим и тази Библия дали за Яков не са го... Тая Библия върневиди. Моля? Върневиди е тук. Това е 913 година. Ако? Подчертаното. Върневиди. 14 година. Възненавиди. Еми пак възненавиждаш, значи намразваш. Пак намразваш. 26. Моля? А, така, брат Димитър. 26 стих. Какво мислиш по въпроса 26? Христос казва да убиш я ближни като себе си. Значи ще го мрази ли? Не. Значи какво тогава? Греха да мрази. Да мрази греха. Ама тук не става въпрос за грех, бе, брат Христо. Ти го усъкваш по-келепарски, да замрази бе греха, не баща ми.
греха на баща ми, така ли? Това иска да кажа. Един път така. Това обяснение го чух един път, брат Петра, ама само казвам. Апостол Павел казва, и Словото казва да се грижим, да почитаме родителите си, тук казва да ги мразим. Да. Ама Словото казва, който го не почита, е по-лошо от езичния. Точно така. И тогава какво сме? Не, не, не. Точно това е, това не значи за това кост. Бог казва, размишлявайте се. Да, брата, като преди родиш, брат Петър, прочете 7-8-10 значение на тази дума в гръцкия превод. И се стана пренебрегнат. Заради Христа. Разбрахме ли се? Не дайте да мразите баща си, майка си, сестрите си и братята си, за да станете християни. Обичайте ги и тогава ще бъдете християни. Но ако някой от тях ми кажат, откажи се от Христос, тогава му кажи, до тук сме с тебе. Няма да се откажа. Няма да се откажа. Защото утре ще ни обвинят и ще кажат, ето ги бе, те учат да се отказват от бащите си, от майките си, да се отказват, сменили са си вярата, да се отказват от родината си, от народа си и така нататък. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Въпросът е на преводачите, те да му мислят. Те да му мислят. Една дума пренебрегван, заменена с мразя. Мразя. Едно е мразя, друго е пренебрегван. И аз не знам къде ще се денат тия преводачи, дето са ги писали и дето са превеждали. И стари, и млади библии. А точно сега е времето, когато имат възможност професори, доктори, академици да седнат и тия неща да ги разроват и да напишат Дюлгеров, някакъв професор Дюлгеров, има някаква статия, която е писал преди 9 си. В българските преводи е пълно, българските преводи на Библията е пълно с грешки. Пълно с грешки. И трябва да седнат едни професори, да седнат да тия неща, такива тук, които са като тоя пасаж, като други пасажи, да ги обяснят, че не е така. Те са вземали едната дума, която, а тя има 20 значения. Както и скоро говорихме пак за какво беше там. Пак вземали най-неподходящата дума. Нали? Говорихме за съединили там Йосиф и Дева Мария. Йосиф и Дева Мария. Спомняте ли си? Или забравих? Последния стих на първа глава Матея. Моля? На Матея, Евангелието, първа глава, последния стих. Последния стих. Спомняте ли си каква беше грешката там? Докато. Думата докато. А тая дума има значение. А, но, обаче. И те са случили най-неподходящата дума в Библията. Докато. Тя роди първородния си син, а те не бяха се съединили. Какво значи това, че го е родила по свърх естествен начин? А тя роди първородния си син, докато те не бяха се съединили. И веднага след това, ама и след това те се съединили. Кажи. И след това има второроден, така ли? Нещо така. Еми, ето и ти си под проклятие, директно ти казвам. Не го вярвам. Ама ти го говориш сега, че тя има второроден. Думата питам, аз не... Е, какво като е? Па, то винаги се пише първороден цялата Библия. Той е единороден. Кой е първороден на Яков? Кой е първороден? Не пише ли, че е първороден? Във всеки... В цялата Библия, а първороден е той, а първороден е оня, а първороден и така и той е първороден. Сестро, под проклятие си ще гориш в ада, директно ти говоря. Ние тук дойде една жена, болна от рак, болна от рак, и стана некой там от вас, не знам кой. Аз не я познавам, но Бог нема да й цари, защото тя разпространява ереста, че Дева Мария е родила още 4 синове и няколко дъщери. Вярно ли е, сестро? Вярно е. Вярно е и съм убедена, че е така. Болна от рак. Отиваме да се молим там за едно момче психично болно. Психично болен, защото тя е в тая група
и това момче пинало три бири и напсувало Бога. И сега го мъчат бесовете. И какво да правим сега? Напсувал Бога, напсувал Исус. И тя там. Брат Петре, моли си за мене, умирам от болки, знаеш, с турбички съм, от рак съм болна. Помолих се за нея. Докато се молих за оня, който е напсувал Бога, имаше помазание и присъствие. Обърнах се към нея да се помоля, благодата изчезна. И казвам, какво става, бе? И Димчо казва, какво става? Тя проповядва, че Исус имал четирима брати и сестри. И тя казва, вярно е. Еми ще умреш. Това е положението. И не само ще умреш, ще се събудиш в ада. Не сте изследвали, не сте видели. Говорите сега, колко пъти го повтарам, Яков и Йосия, майка му на Яков и Йосия, Мария беше на кръста. Там беха майката на Исус Мария, Мария на Заведевите сирове, Мария Магдалена, 4-5 Марии. Там беше и майката на Яков и Йосия. И как ти говориш, че Яков и Йосия го е родила Дева Мария, която пише, че майка му Мария била там заедно с майката на Исус. И защо не искате да го повярвате? Ви отпорете го, прочетете го и вижте. И вижте. Защото сте заразени с този дух на Антихриста. Той е във вас и той ви кара да изопачавате писание. Кажи, брат си. Има и още един стихове, като говорят за тия работи. Да. Това е когато Исус 12 годишен при навършването влезе в храма. Майка ми и баща му мислиха, че е с тях. Да. И след това казва Словото вътре, че те се върнаха двамата мъжи, Дева Мария и Йосиф, да потърсят къде е младенеца. А къде са братята тогава? Те що не са отишли на празник? Аз попитах да се изгърти думата, ти ме обвиняваш, че съм такъв. Ама ти така го каза. Не съм. Ами да се изясним, как го каза, то е записано. Ти ще видиш как си го казал. Ама така е, аз ти го казвам, защото се инатите. Когато човек нещо не му е ясно и се види, че е така, къде са братята му, когато отидаха на поклонението? Защо само тримата? Нали има още четирима братя, па още и пет сестри, къде са? Защо ги нема? И сега пък православните... Брат му Яков вика ги е придружавал до Египет. Къде пише, че ги е придружавал? Има ли некъде? Брат Димитър, ти знаеш ли нещо? Няма. Къде Яков ги е придружавал до Египет? Пише го в Жития на светиите. Придружавал ги. Всеки си прибавя. За тия прибавеници, и нали там четах скоро, там има спор в православните за някои предания. И там един от... Един преводач става и казва, не може, когато има разлика между свещеното писание и свещеното предание, истината е в свещеното писание. Ако има разлика, не може свещеното предание да го поставя над свещеното писание. Но ето виждате, че и свещеното писание преводачите си правят какво си искат. И аз съм чел и съм се чудал и съм викам, тие са отстъпници. Защото такива библии са напълнени в Холандия. В Холандия е станала библията народна книга, както и в Германия. Обаче вътре е изопачена библия. И аз съм чел в православен мисионер, има една такава, едно списание, още от преди 9 септември, в Холандия са събирали библии на купища и са ги горели. Защото са били изопачени библии. А не, че са горели самото истинските библии. И ще стигнем до там. До там. Нали? Обаче, нашите там професори заявяват, че Юда и Яков са братя на Исус Христос. Те заявяват. Те заявяват. Професорите, кажи се. На тогавашното време, на братовчели там, че се наричат братя, като и ние днес се наричат братя и сестри. Какво има толкова да заявяват? Така е, така е. За Евангелието, защото това е спасение за душите ни. Сините сте умували за такива неща, ето акъла не ми. Така е. Говорили сме много по този въпрос, но хората не искат и си инатът. Искат да... Родословието на Исус Христос. Исус Христос е син на Давид. Син ли е на Давид?
А кажи ми сега, сестро, син ли е родови? Не, наследник. В родовата линия. А, по сребърна линия, по линията на майка. Син на Аврам. На Аврам ли си? Не. Еми, нали пише? Не мога да променим писанието. Син на Аврам. Ама Сара ли го е родила или Дея Мария го е родила? Кой го роди? Има такива неща, трудни в писанията, апостол Петър пише, които неутвърдени човеци изопачават за своя погибел. Това е положението. Сега, има ли някой човек, който няма Библия? Всички си имат. Аз нямам, защото като зачистим фирмата ми върна Библията в контейнера. Библията ти е в контейнера? Е, за тебе тая е много тежка, сестро. Пагле, тая 2 кила. Трябва да ти намерим друга, някоя мънинка. Нов завет. Може ли там Библията тази сестра? Да, може. Лайна. Така, такива сестри, които идват и нямат Библии, да се обаждат и... А, и сестра Ваня тук ли е? Ще дойде. Петре, има и още един стих тук в православното. Е, ти ще го прочетеш, че аз ще дойде. Кажи, брат. Това е 24 стих. Защото казва ли, никой от поканените няма да получи от вечерите. Това го пише там. Да. И после казва, понеже мнозина са звани, а малцина са избрани. А тук не имаш ли? Нема. Понеже мнозина са звани, а малцина избрани. Еми, това е много хора сега. Нас ни слушат маса хора в България. Обаче, колко ще се обърнат? Колко ще се обърнат? Едни казват, добре говори човека, други казват, ами лъже хората, други пък ще кажат, абе, дай да го послушаме това, което говориме. Дай да се покаяме, да се изпадаме греховете, да се обърнем към Бога. Да ни се заличат престъпленията и да наследим вечен живот. Малцина ще го направят. Знаете ли колко хора ни слушат? Обаче има ли такива, които се обръщат? Има. От Америка се обажда Методи и казва, слушам ви редовно, слушам хода по всички църкви, най-много ми харесва вашето предаване. Моля се на Бога, молете се и вие за мене, молете се дъщерите ми, молете се и ние се молиме, Господ да ми благослови. И ето го този човек се обръща. Друг некой чул там, пак от Америка, и той, една жена, Мария ли беше от Америка, една от Италия, попаднаха ми вашето такова, молете се за мене, слава на Бога, молихме се за коляното, Бог изцери коляното ми, Бог почва да ги утвърждава тия. Но колко са? Един в Америка, един в Италия, един в Шумен, един в Бургас и това е. Обаждат се, това са дето се обаждат и вика повярват. А другите? А другите казва, вашето говорене е Езекиил ли беше? Като приятна музика за тях. И те идват и ми слушат, като приятна музика. Но иде време и вече е дошло, и вече е дошло, и видеха, че иде, като почнаха да им се набила къщите и мазетата с вода, като и потрошиха стъклата и колите от градушката, видяха, че това време идва. И ще видят, че това, което се говори, не са празни приказки. Аз не си спомням, мисля, че в началото на годината имах един видение беше, не беше сън, че се намирам някъде в Княжево и до втория етаж е имало вода. И казвам, ще има наводнение. Къде ще бъде тази година наводнението? Ме насекъде.
във Враца, в Първомай, в не знам къде, на много места, но ще има. Защо? Защото народа не иска да слуша. Ами това сега измислиха по телевизиите, медиите, американците правили така, че градоносните облаци да идват на България, а пък другите, които са от приятели на американците, да кажат, руснаците правят така, да ни пращат градоносни облаци тук, да ни бият и да ни наказват, защото се отметнахме от Русия. Ония пък, защото се отметаме от Америка. Така ли е? Еми не е така. Еми прочетете Откровението. Какво пише там? Какво пише в Откровението? До 26 кг парчето 6. До 26 кг ледени късове ще пада. И ще потрошат и къщи, и коли, и ще помелат всичко. И какво ще се покаят ли тогава хора? Не. Какво ще казват хората? Ще хулят небесния Бог. Това ще правят. Кажи, брата, там. Ще хулят небесния Бог, който дава тези неприятели. Тези язви. Не само, че няма да се покаят, ще хулят Бога. Ще има още наказали. За тези язви. Защо? Ами, знаете защо? Аз се молих за градушката и ми се казах. София е наказвана и ще бъде наказвана, докато се измие кръвта на пролятата кръв по улиците на София. И сега не годуват някои. Откъде някъде? Тия бандити да ги изтрепат, тия мутри да ги изтрепат. Обаче Господ така ли разсъжда? Душата на една мутра, на един бандит, на един разбойник е по-ценна от богатствата на целия свят. Това е Словото Божие. Душата на защо? Защото тия, които ги убиват, не им дават шанс да се покаят. Не им дават шанс да се покаят. Англиканската църква е приела евтаназията. Това е престъпление. Ако България приема евтаназията, такива шамари ще ядеме от Бога. Значи, узаконява се убийството. Това е убийство. Ти убиваш човек и не му даваш шанс да се покаят. Ама болен е. Болен, ама Бог може да го изцери. Бог може да го изцери. Ние сме свидетели на изцерени от хора, които са в окаяно състояние. И Бог ги изцери. Или пак да се покая. Малко ли е да се покая преди смъртта си? Ето ние сега по един начин гледаме. Ама Елия, баща и сънувала е баща си, казал, не се притеснявай, жив съм. Защо е жив? Защото пред мен каза. Вярвам, че Исус е Син Божий, вярвам, че е роден от Дева Мария, вярвам, че е обрял на Голгота на кръста за греховете ми и вярвам, че Исус е възкръснал. Това го спасява! Жив съм, не се притеснявай. Това го спасява. А ако беха му ударила една инжекция и замине, без да се изповяда, без да се покая, отива в ада. То това е задачата на тая евтаназия. Повече народ да отиде в ада. И когато гласувате, внимайте как ще гласувате, защото може да има референдум в България и който гласува, става убиец, става съучастник. Става съучастник на убийци. Това е положението. Добре, сега ще се молим за тия хора. Има ли други въпроси, брат? Не се сеща. Не забравя, брат Петре, миналата година благодарих на Бога, че имаше много добра реколта, жито, имаше много плодове, много зеленчуци. И сега тази година пак трябва да благодарим на Бога, независимо от всичко, но мен ме интересува се житото. И случайно, не случайно минаха покрай София Мел, силузите там. И там камиони спрели с платнища покрити карат вече реколтата. Викам, бе, момчета, как е реколтата тази година? Не чета, чета новините, нищо не пишат. Вика, пак е добра, но е мокро, не могат да влезат машини да дължат. А вътре? Да се молим Господ да покаже милост, да може да се примерят да има хляб за сиромасите. Аз си спомням, когато ТКНС-тата ги награждаваха, че некоя ТКНС е получило добив 300 кг от декар. И когато говорех с старците на селото, те се смееха и казват, кой е 300 кг? 250, нормално, а 300 вече голямо постижение и такива ТКНС-та ги награждават.
Ние, вика, получавахме по 700 кг. По 600 кг. И сега чух министъра на земеделието, че каза, че реколта тази година също е много добра. На много места 600 кг на декар. А другите 400, къде са отишли грабители? Къде са отишли тия, дето са отчитали по 200, а са женили по 600? Какво са отчитали? Грабили се, кажи брат. Аз съм малко на години, когато учих география българска, географията и стопанска. Това е преди 90-те. 150 кг от декар са получали в България. И имаше за износ. 150 кг от декар. Сега получаваме над 400 кг от декар. Какво се обърква? Да. И имало за износ. Имало да грабят, а защо е било така? Аз ще ви кажа защо. Имах братовчет, който беше тракторист в ТКС-то и казва, викаме бе, как така бе, 700 декара, па вие по 250. И той вика, сега ще ти кажа защо. Защото жена ми нощно време. Аз товара едно ремарке и го карам в двора на председателя на ТКС-то. Второто ремарке е в двора на партийния секретар. Третото ремарке е, вика, в двора на бригадира. И да ти кажа право, четвъртото е па в моя дом. И петото ремарке е за склада на ТКЗ-то. И за това е. За това. Бъркате, сега да бъркате, що мнозина са спани, сега Бог казва, това благовестие трябва да се проповедва на всички за заявление, не за спасение. За заявление. Всичките трябва да чукат благовестие. Нямат извинение, че не са чули благовестие. Статистиката казва, че само 5% от тези, които слушат и са поучаствали в евангелизация, са спасени. Другите не. 5% са. Колко присъстват на евангелизация? С хиляди. Само 5%. Това казва статистика. Те не са избрани по някакви такива отговори на нали, въпросници. Те са избрани по това, че са повярвали и са последвали. Повечето се спасяват от тъщна работа. И затова Христос казва да се благовества на човеците, не на вас. От човек на човек, от врата на врата. И пример на личния живот. Вижте сега, наистина в Германия Библията беше станала народна книга. Всеки дом имаше Библия. И какво стана с Германия? Какво стана? 11 милиона изтребени. Това, че имаш Библия, това, че четеш Библията, още нищо не значи. Нищо не значи. Ако само четеш Библията, а не растеш във вярата, ти си оставаш духовно джудже. Ти си оставаш духовно джудже, защото се храниш само с мляко. И ако не го изпълняваш това, което го четеш, нямаш полза. Защо? Защото някои го четат, за да се препират. Друго го четат, за да покажат, че много знаят. А за какво трябва да се чете? Кои ще влезат? Изпълнителите. Не читателите. Не проповедниците. Не слушателите. А изпълнителите на Словото Божие. Това не значи, че не трябва да го четеме, че не трябва да го слушаме, че не трябва да го проповядваме. Ще го проповядваме, ще го четеме, ако не го изпълняваме, не ни ползваме. То ще бъде обвинение срещу нас, защото апостол Петър казва за тия, които са отстъпили. По-добре да не бехте познали пътя на истината. По-добре щеше да бъде за освет, отколкото като го познахте и го похулихте. Похулихте пътя на истината. И затова ние, то ще си дойде време. Ние не можем да го спреме. Виждаме, че има отстъпление повсеместно. Отстъпление. Ма то пише в там солоци. Първо ще дойде отстъплението и тогава ще дойде онзи нечестивия. Тогава ще дойде. Трябва да дойде отстъпление.
Та, тук малко отстъпление, там малко отстъпление и се инатат и викат, не, така е, ние знаем, ние сме проверили. Проверили сте и сте се заквасили, като сте се проверили. Така, молим се за Дамян от Шумен. Има демонични атаки, това момче. Молили са се и в църквата 50-та, но не е освободен. Иска да се молим и за него. Може той да дължи, може ние да отидеме. Калинка и дъщеря и от Балчик също имат демонични атаки. Оказва се, че са ходили при врачки, гледачки, ванги, имали са муски и всичко това са очистили, свърлили. Малко се подобреха, но пак се обажда сутринта Калинка. Още имаме такива атаки. Петьо, определили дата 21 септември, за да се самоубие. Това е вуйчето на Нора. Той твърди, че никого няма да слуша. Ние искаме с Норчето и брат Жоро да отидеме да поговорим с него, но майка и сестра му казва, това е, ще бъде ужас, ужасно, даже може ние да стане причина, той по-бързо да се самоубие. Не можем да се натрапваме. Ако желая, ако желаят, ще отидем. Ако не желаят, не бъдем. Но ние можем да се молим Господ да спре ръката му, да не посегне на живота си, защото ако ни слуша, ще се събуди в ада. Аз се молих на времето за такива самоубийци. Дали има хора, които имаме наши сестри, които или бащите им се самоубили, или майките им се самоубили и те имат страшни проблеми в живота си. И аз се молих и ми се даде един сън, че те са заточени на един остров душите им и чакат страшния съд. Изолирани от всичко останало. На времето църквата не е погребавала самоубийците в гробищата. Такова е било отношението към самоубийците. Един човек от градско управление на МВР дойде в нас да ми пита. Църквите, учите ли хората да се самоубиват? Ама викам, как може това такъв въпрос да ми задава? Всички вероисповедания, католици, православни, протестанти, проповядваме, че самоубийството е грех за смърт. Защото апостол Павел пише, който разруши Божия храм, него Бог ще го разруши, а този храм сте вие. Ние, нашите тела са храм на живия Бог и когато ние разрушим тялото си, ние се самоубиват. Обаче самоубийци са също и тия, които умишлено съсипат здравето. Работят без да почиват цял месец. Събота, неделя, не, без почивка. Само и само да натрупат много пари. Самоубивате си. Да. Работите не по силите ви работа, която не е за вас. Жени бетоном, такива бъркат бетон. Жени носят чували. Как че носи чували, бе? Ти си създадена да раждаш деца и да гледаш дечицата, да ги отглеждаш. Хамали и така нататък. И всички тия хора, това, което вършат, знаят много хора, че работят с отрови, с изотопи, с други неща и се тровят. Знаят алкохолиците, че се самоубиват и продължават да пият. Знаят наркоманите, че се самоубиват. И продължават да вземат наркотици. Самоубийци. Самоубийци са, това е положение. Нема какво да се чудим. Ама не могат. Еми като не могат да дойдат в църквата да се молим, Бог ще ги освободи. Не искат. Еми като не искат, какво да направим? Ние какво да правим? Ние пак ще се молим за това. Обаче, его, Николай, да дойде тук да седне да се молим за него. Не искат. Не искат. Един ден пътувах във влака един мой там кумшия, съсед, живееше ми в квартал Левски. Вика, Петре,
Доктора ми каза, една чаша алкохол, ракия или вино или бира може да е край на живота си. Обаче аз си отидах на село, купих си една 750 грама червено вино, купих си кебабчета и паржоли, опекох си ги, нарезах си ги, пинах си минцето, изядах си паржолите и кебабчета. Нищо ми нема, бе Петре, нищо ми нема. Само след няколко дни Байван се парализира. Отидах при него и той плаче като и се обръща към стената, обърне се и реве, после обърне към мене. Не може да мърне, получи инфаркт. И инсултни инфаркти, като се залежа няколко години, жена му Мария го гледаше и викаше, аз се оплаквах от нея, а тя излезна ангел да ме гледа толкова години. Петре, лекара е знаел, обаче аз съм бил глупак, къргал глупак и съм си казал, докторите не разбират, аз ще си взема една бутилка вино, аз ще си взема паржолите и ще им докажа, че нищо няма да стане с мен. И накрая Байван си замина. Какъв е той? Какво направи той? Самоубийство. Самоубийство с една бутилка вино и с няколко кебабчета. Затова, щом ви казват хората, не пипай алкохола, не пипай. Сега ние говорихме през седмицата, че имало в Библията и такива случаи, ме питаше Димитър, тук ли е? Димитър, не го виждам. А верно ли вика, че на русаците им са давали си рекийка преди атаките? Вярно е, и го пише в притч. Преди премеждие дай усика. Когато човека е в омъчнение, дай му чаша вино, за да забрави мъката. Пише ми, в притчи го пише. И още на едно место. Ако някой страда от стомашни заболявания, на Тимотей, не само вода, но и малко вино във водата да пие заради честите домашни заболявания. Идват при мене младежи и казват, ето, брат Петре, вие проповядате да не се пие. Ама апостол Павел казва, че може да се пие. Може да се пие, за да не имаме стомашни заболявания. Викам, така ли пише там? Имаш ли стомашни заболявания? Еми нямам. И тогава защо ще пиеш? За да отимаш стомашни заболявания. Отнася се за тия, които имат стомашни заболявания. Може да пият по-малко вино, но другите, които не имат стомашни заболявания, за тях не се отнася. За тях не се отнася. Търсиме начини да си намериме оправдание и да кажем, ама ето бе, ето тук. На едно место пак пише, че синовете на еди кой си, ядеха и пиеха и правда вършеха, а и правдата й се вменила за оправдание. А вие ни ядете, ни пиете, ама вършите беззаконие и затова ще бъдете осъдени. Ами това е вярно. Ама това не е оправдание, че на оня синовете като пиели, дай ние да пиеме, а правда вършиме ли? Ами ако пиеме и вършиме беззаконие, тогава къде отивам? Това, че пиеш или не пиеш, на Бога нищо не му правиш. Това, че пушиш или не пушиш, на Бога нищо не му правиш. Но Той е казал, за да ни бъде добре, да се въздържаме от пиене, пушене и други отрови, от наркотици, от други неща, да се въздържаме, за да ни е добре. Защото, макар че брат Лазар нещо не годуваше от тая книга, има една книга от един унгарски професор, Чиста младеж. В тая книга той пише, има болници за пияници, има болници за блудници и прелюбодеи, венерически болници. Има болници и затвори за разбойници и за кръци. Няма болници за въздържатели. Няма болници за въздържатели. Въздържателите Бог им дава здраве и няма нужда да ходят в болница.
Това какво е? А, това са бележки. Да. Чухте ли ми добре? Ония, които търсите повод, за да се оправдавате, да пиете и да пушите. И... А, брат Петър, той пуши, не знам какво, играе хоро. Еми хубаво, щом сте ми видели да пуша и да пие и да играе хоро. Ама дали сте ми видели и сте сърували, не знам. Добре, продължаваме с хората, които ги предлагам. Калинка от Лондон за мир и работа на родителите. Нямат работа родителите и дома само се карат. Да се молим и за Адар, син на Недва от Израел. Не знам дали съобщиха вече, това момче е пленено и се обадиха да се молим и Господ да опази живота му. Хилда се обади, Адар се казва. Да се молим за Йоско, син на Зелма, за изцеление. Там така, в техния там летопис или пишат еди кой си син на еди коя си, на майките, не пишат на бащите, а на майките, защото е сигурно, че това е майка му, че го е родила, а пък за бащата не се, не, нема гаранция, че е той. Да се молим и за Антоанета, която е в Германия, за уточняване на диагнозата рак. Предстоеше и операция и я предложиха да се молим и тук за нея. Щом започнахме да се молим и тя започва да вдига температура 38 градуса, 37 нещо и не могат да я оперират. И явно, че Господ допусна тая операция и сега заминаха за Германия, за да уточнят, наистина ли тя е болна от рак? Да не излезе така, че тия са и хвърлили мерника да й направят операция и да й вземат парите. Не знаем, не знам, не мога да кажа, не обвинявам никого. Обаче, дай Боже, ще се молим в Германия да бъде уточнена точно диагноза. Да се молим и за Стойна, за анорекция болна и баба и Стойна, която тук ли е баба и Стойна? Я виждам. Ето, това момиче иска да яде. Сестра Неджибе се обади и казва, брат Петре, болеше ми дясната ръка, краката, тялото сега започна и коремната област. Биха ми сега една инжекция малко за успокоение, но моля ми се, молете се да се махнат тия болки от мене. Да се молим и за Кристиан, 2-годишно детенце, не иска да се храни. За Павел говорихме по тия неговите проблеми. Жена му е станала член на БСП и го е изгонила. Методи и дъщеря му Надежда за здраве и за работа. Радостина, Румяна, Соня, Лиляна, Ели, Милена, Пламен, Тодор, Сашо, Адон, Бойка, Александър за задомяване. Господ да се смири за тях. А за Русица, Ели, Бойка, Мара и другата Русица за работа, Господ да й помогне да си намерят работа. И така сега продължаваме да четеме нуждите на тия хора. Да се помолим и за Янко, сърдечно да бъде изцелен. Да се помолим и за Боримира. Некой каза, Димитър каза някакво лекарство за панкреаса. А, сетих се, Невен. Кажете и на Боримира. Неколко такива цветове Невен се слагат в спирт. Брат Христо, правиш ли го това? Не знаеш. Приел съм го преди, ама на мен не ми помага за това. Не ти помага. Не ми помага директно сока. Сока, като го изтискаш по раната, ти помага. Изтиска сока от Невена и го използва. Така, ще се молим и за Стивън. Не знам дали е престанал да мрази тримата души. Да се молим и за Италия. Италия се казва жената, има болки в коляното. За Радослав, освобождаване от алкохолна зависимост. И другата Антоанета, тето беше тук миналия път, за изцеление на ставите и костите и за да може да се идва на църква. И така продължаваме. Тук тия бележки ще ги прочетеме.
Павлина и Юлиана за исцеление. Моля църквата да ме подкрепи в молитвата ми за сина ми на 26 годишен за развързване, освобождаване и царяване от депресия. Бог да му подари живот, сестра Надежда. Боже милостиви, смили се над сестра Антоанета, развържи я и проясни ума и да се покае напълно. И цария Боже, помогни и да се моли и да чете Словото. Амин. Абе, четете го това Слово, бе, то е дух и живот. Дух и живот е. Че намерите много неща, които ще ви докоснат, ще ви утешат, ще ви насърчат. Молете се за 3-годишната Деляна, която е с диабет и, е 5 пъти на инсулин. Всеки ден се бори майката. Всеки ден се боде малката ръчичка на детето по 10 пъти. 10 пъти. Трагедия. Детенце на 4 години диабет. Кой е това чудо? ГМО-то. Господи Исусе Христе, благодаря Ти за чудната благодат, спасителна за мен. Амин. Благодаря Ти, Господи, за великите Си, за великите и неизследими дела и безбройните Ти чудеса. Слава на името Ти, сестра Станка. Амин. Благодаря на Бога за утешителната, за успешната операция. Рак на стомаха на Стоян. Да се молим за неговото възстановяване. Амин, Марчела. Милост за Стоян, Господи. Благодаря на Бога, че ми подари дете, Ива. Имах болка в кръста, благодаря на Бога, че ми цари. За покаяние на Панка и нейния дом, Александър. Да се помолим за покаяние на Мартин и за майка му. Да се помолим за покаяние на моя дом и род, Станислав. Да се помолим за покаяние на моя дом, свекървата и майка, Анка. Да се помолим за работа на Майкъл, Валя. Да се помолим за работа на Ели, Мария, Георги, Петранка, Весела и Щерян, Росинка. Сестра Бойка, голямата Бойка, ви поздравява всички и моли да се застъпите за нея пред Господа за защита и водителство на Светия Дух заради името Исус Христово. Амин. Това е... А, и може. Моля ви да се помолите за Натали, пристрастена към хероин и други наркотици. Благия Бог да ви цари и повдигне живота и амин. Нека да се помолим и за Александър Стоянов от Елин Перин, който е с Паркинсон и вярва, че всемогъщия съществува. Амин. Да се молим и за тия тежко болни, нека да чуят, че трябва да повярват. Ония, които не са се кръстили, да се кръстят. Или поне да обещаят, че ще се кръстят. Ония, които не са се венчали, да се венчаят. Така, има ли някой, който иска да прослави Бога си? Да се помолиме за брат Иван и Роса. Рода. А, Рода. Които са българи, живеят в Канада и двамата болни от рак. Господи,
Господи, покажи милост. Бог може да им помогне. Иван и Рода. А има ли некој който да прослави Бога, да каже молихме се, Господ ме изцели, Господ ме възстанови? Да, тъй като ще бъдете благодарен на Бога, миналата събота, да си спомняш тук, ти казах, че не мога да ходя няма на гърба. За колената. Даже два пъти ще пада. Все едно нямам крак, е така. И това да благодариш. Благодаря на Бога, нали, вие се молихте. В неделята и в службата брат Евгений ми направи помазание и от тогава аз хода. Няма проблем. Не бях излизала от къщи, хода, пазарувам, въобще благодаря на Бога. Само че, когато се молихме за твоите колена, мен ми е заболя едното коляно. Значи казвам истина. И вечерта, цяла вечер ми боли лявото коляно. Сега слава Богу, няма всичко и честно. Така че аз вярвам, че това е дух, който те е напуснал. Да. Който се е махнал от колената. За едно старо нещо, което преди се молехте, когато кашля. Аз кашлям от 2010 година. Няма да ви кажа какво ли тече не съм изпил и къде ли не съм пробил и какво ли не е правилно за тези 4 години. Благодаря на Бога, ето да са ми чули да кашлям, да ми хъркат гърдите, мога да спа, иначе се дейки, мога да бъдам. Слава на Бога! Друг има ли да прослави Бог? Казируса? Ами преди 4 месеца преда за Лина имаше някаква атака. Верно, че е било някаква духовна атака, защото изведнъж ме заболя ето тук кръка и това е, може да седе, не може да стане. Ради колит. Молих се какво е, що е там и мисля, че се обажих и на така на доста нещата. Да се молихме. Слава Богу, мина. Искам да се помолим и за братовчетка ми Елена от Войнековци, която е сестра в Господа. Тя е болна от рак. Не знам каква е причината, нали? И да се молим за домовете ни, деца, внуци, родя, да се покаят. Да покаяли, добре. Това си върви едно. Да. Не дайте да ставате за синове, внуци и за дъщери. Кажи, брат Жор. За дъщерята на Ралица, Теодора се казва за успешно раждане. Успешно раждане. Да, и да вложи в сърцето на бащата на детето да се отначаят. Добре. Теодора за успешно раждане. Молихме се за Елия за успешно раждане и Елия има с Антонио момченце, което са го кръстили Теодор. Подарен от Бог. Наистина подарен от Бог. Нали знаете колко време нямаха деца, откакто беха семейни, но Господ е верен. Ето, Господ е верен. Друг някой да. Кажи, страт, Светанка. Аз благодаря на Бога за моя племен и където миналия път го представих, че е в Ирбор, безсъзнание. 11 дни е било безсъзнание, кома, обаче сега е дошъл съзнание и сутринта, онзи ден е дошъл съзнание. А още е горе, но ще го ставят в неделник, лекар да кажа, че е добре. Виждат нещата, нали? И сега като признах сутринта, аз му съм казала, че ще му дам и една договор, като почне да може да чете. Той приеми сутринта, ми вика слава на Бога. Поде бе! Той ми вика, аз слизам при него, той ми вика слава на Бога. Слава на Бога. Той е вярвал от Бога. Та момче, но знам, че Бог е допуснал, аз му вярвам. И Господ да му даде. Да. Изцерели. Това, че сте излезнал от кома, е победа. И сутринта, да повярват, че с него, които аз го вярвам, че Бог ще разказва, аз му викам, Варо, ти нещо, Бог сигурно къде те е задил, не знам. И той, понеже вика, нали, после ще разказва. В ръцете на Бога ти оставя. Друг, кажи се. Много моля Бога да изследвания да ми се направят, защото, нали, знаете, че спъх от навес, нямам жилище. И дали нещо това спане не е и постоянно съм под влага, под дъжд, под вятър, дали нещо не ми е станало. И
Дойде един брат. Добре, теб защо те извадиха там от това жилище? Ще ти кажа трагични истории. И дойде един брат и за да отида в дома за временно настаняване в Ришки проход, където е възможно да бъда 3 месеца, но само 3 месеца, ми правиха изследвания в Първа градска и се сбъдна това, за което се моли. Иначе по частните лаборатории не можех да се изплатя. И слава на Бога, оказа се, че сърцето ми е съвсем добро. Медико с хронометър, хирурги, каза 84 удара в минути. Мислех, че кръвното ми е зле. Оказа се сол на 70, което е горе-долу, добро, малко, ниско. Трябва да пия кафе и да имам солени неща. А също и за другите неща. Ви моля, брати и сестри, да се помолите, Бог да ми намери квартира и като много се поумора, ми се схващат мускулите на краката долу. Сутрин пристава. Добре. Да не се схващат мускулите на краката, да може да ходи. Моля да ми изясните това въпроса с отстъпление. Много моля Бог да не си загуба спасението, защото целият ни род е християнски. А за какво ще бъде? А имало случаи, когато християни в последния момент са отивали в ад. И това отстъпление, което е описано в Откровението, е наистина интересно и не могат всеки богослов да ми го обясни. Това отстъпление навсякъде, на всяка крачка, всеки миг. И се страхувам от себе си, не от другите, не от лъжи пророци, не от лъжи учители, не от лъжи Исусовци. Ами моли се, Господи, помогни ни да оставим до край. Ние се молим. Защото беше дошъл Висарион в банки и много жени му повярваха. Исус. Абе, сестър, има хора, които са вярващи, има хора, които се правят на вярващи, да. Има хора, които са дошли да наблюдават вярващите и всекакви. Ти за себе си. Моли се да устоиш до край. Да устоиш до край, да не се отречеш от Исус. Само който устои до край ще бъде спасен. Еми така е. Молете се за мен да устоя до край на всички мъки и страдания. Ние се молиме, има Слово Божие и то казва, който устои до край. Това е. Едни бързо повярват, напече ги слънцето, дойдат изпитанието, отказват се от вярва. Какво да прави ли? Какво да ги направи? Нема Господ. Нема да се пазари с хората, ама тежко би беше, ама не знам какво. Нема, или вярваш или не вярваш. Това е истината. После не е тежко да вярваш. Не ни товари с камъни. Да ни да носиме камъни. Просто да вярваме и да изпадаме вярата. Вярвам, че Исус е Син Божий. Вярвам, че е умрял на Голгофа на кръста за мен. Вярвам, че е възкръснал. Това е вярва. И в Света Троица вярвам. А ти какво мислиш? В Света Троица вярвам. Еми, вярвам и в Света Троица и всеки път казвам и тук символа на вярата. Вие вярвате ли го този символ на вярата, като го говорите? Вярвате ли, че това е истина? Еми това е вярата. И това е вярата на християни. Вие какво мислите? Трябва да правите някакви големи работи. Големите работи Бог ги е направил. От нас иска да вярвам. Това е вярата. Тя е описана в символа на вярата. Там, в един Бог Отец, Неговият единороден Син, Святия Дух, и така нататък. Обаче трябва да изпълним и това кръщение. Трябва да вярваме и да го направим кръщение. Защото маса хора не са кръстени. Брат Петре, ела сега в Еди, кое си село, кръстени сте? Не сте. Защо не се кръстихте? От кога вярвате? От 30 години. И защо не се кръстихте? Венчани ли сте? Не сме. И защо не сте се венчани? Ми ще ви кажа защо. Защото се водите за самотни майки и мъжете ви взимат парите и пият. А тия пари, знаете ли откъде ги взимат? Ето тия от сиромас, за да ви дадат от вас такива пари. Еми, щом си се оженил, щом си създал дете, ами отивай там и се узакони и се венчай.
Това са проблемите. Сега... Обаждат ми се от разни села, ела да се моли за детето ми, ела, не знам кое село, ела да се... Венчали сте, не сме, защо? Еми ние така живеем, еми нема да се моли. Кръстени ли сте? Не сте, нема да идвам. Нема да идвам. Чуйте ми всички, които се обаждате по телефона. Ела, еди, къде си, ама ти си ходил в това село? Ходих, защото те са и кръстени и са новородени. Его пламени свидетели. Моли ми се за хора, които не са кръстени, никаква благодат. Не са венчани, никаква благодат. И аз го казвам тук да го чуете. Хора, които не са кръстени, хора, които не са венчани, пътувате за ада, запомнете го това. Ама Бог е милостив, знам, че е милостив. Пътувате за ада, това е истина. Живеете в грех. Децата ви са родени от блудство, това е истина. Щом не сте се венчали, щом не сте се обзаконили, децата ви са родени от блудство. А пише в Библията, до 10-то коляно, такова дете да не влиза в Божието общество. Това е истината, разберете го, разберете го. Ама сега времената са такива. Времената винаги са били еднакви. Ама сега народът е много разбратен. А по времето на Лот не беше ли разбратен? Само сега ли е разбратен? Грехът си е грех и преди 2000 години и сега. Който устои до край, ще бъде спасен. Обаче ако преди да издъхнеш, кажеш, не вярвам никакъв Бог, не вярвам в Исус, не вярвам, че е възкръснал, заминаваш за ада. Това е положение. За съжаление, не може на сила да закараме хората да вярват. Аз сънувах сън, когато повярвах, че от една планина слизат много хора по един широк път. Върват хора надолу, отиват и стигат до едно море и затъват до колена, до пояс, до гуша и изчезват, изчезват и умират. И аз ги фащам и дърпам. И викам, вижте къде отивате, бе, спрете се, бе, опомнете се, бе, върнете се, бе. Никой не ми обръща внимание. Отиват и загиват. И тогава чух глас. Аз им казвам, а идват от върха, където грее една светлина, едно слънце грее. Абе, върнете се там през светлината. Никой не ми обръща внимание. И чух глас, който ми каза, няма да те чуят. Който иска да отиде през светлината, трябва да тръгне по тая пътека, не по обратния път. Една пътечка, тук камък, там камък, тръгни, водили, но пътечката води нагоре. Тръгвай по тая пътека и върви към светлината. Няма да ги върнеш. Няма. Но такава мъка ме изпълни, за толкова народ загива всеки ден. За една минута, така казва статистиците, между 300 и 400 души напускат планетата Земя. За една минута. От тех един или двама се спасяват. Другите заминават за ада. И ние сме тия, които трябва да кажем. На родини, на близки, на приятели. Ама както го е превел този Евангелието от Свети, кой беше там, Рилски, не Иван Рилски, а някакъв, който е бил в Рилския манастир и... Неофит Рилски. Е превел първото Евангелие на български. Обаче там е написал. Апостол Павел казва на Тимотей, изобличавай ги публично. А той е превел, заплашвай ги. Заплашвай ги публично, дано некои да се покая. Дано се покая некои. И ние сме били на това дереже. И сега сме на това дереже. Всеки ден хората заминават. И кой отива? Кой се спасява? Кой? Вижте колко сме тук. Идете по църквите и София. Това двумилионен град. Колко хора са повярвани. Абе, аз си вярвам. Не ме занимавай. Аз си вярвам. Аз си вярвам, живея си в греха и си вярвам. Ма не има да стане. Трябва да стане. Ще се будим, дето не трябва, ако не се покаем. Това е положението. И какво да правим с този народ? Пост и молитва. Това казва Господ. Смиряваме се, пост, молитва. Викаме за нашите родини. Ние ги предлагаме тук. И аз ви казвам, пред Бога ви говоря, когато се моля за
роднините ни чувствам помазание и сила. Защо? Бог благоволява в това да се молим и за родини. А вие предлагате да се молим и за некой човек, той не вярва, а Бог е милостив. Няма да стане, Бог пази авторитета на думите си. Бог е казал, който повярва и се кръсти, спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. И не дейте да лъжите хората. Отидеме в некой дом да се молим и за некой болен, по нас идват други там. Неква група и дават молитви преди смъртта. Молитви преди смъртта. Ние се молим и за изцелението, не им носят молитви преди смъртта. И в тия молитви, знаете ли какво пише? Че Бог е много милостив, да не се притесняват. Че сега те ще отидат при Бога, ама колко е страшно, като се затворят очи и не отидат при Бога. Колко е страшно тогава, че ние ги плашиме, че ние плашиме хората. Имало конференция тук в Банча и предложи, веднага да го извикаме тоя Петър. Кой бе? Тоя Петър бе, само плаши хората. Той плаши хората. Плаша ви! Защото не искам да ви видя, че горите в ада. По-добре да ви плаша. Да се стреснем и да се видим и къде пътуваме. И Господ да ни открие къде се пързаляме и къде пътуваме. Защото е страшно цял живот да кажа, аз съм християнин, аз съм християнин, накрая да се... Нали това четахме сега? И много моля да се помолите за тези нещастници, с които се радим на социалната кухня. Толкова са отчаяни, така се бият помежду си до смърт, до кръв. Сестро, аз сега ще казвам. Бездомни, мръсни. Еми ще се молим, ама защо стигнахме до там? И всички са отчаяни. Аз им викам, бе не се отчаивайте, идолата в църква. А не, аз вярвам в живота. Друг вика, аз вярвам в добро. Аз вярвам в природа. Нищо не вярвам. Да, природа. Нищо не вярвам на пълно. Обърнете внимание в новнините. Никой не каза, Господ ни наказва. Природата ни наказва. Природата си отмъщава. Природата, бе. Коя природа, бе? Мъртвата природа ли се отмъщава? Един ден пътуваме във влака и аз стана дума, заговорихме, че за всяко нещо ще плащаме пред Бога. И един мъж се обади и казва, как така за всяко нещо ще плащаме? Ами викам, народа ни краде. Еми и аз вика, ако ви падне, не прощава. Е, викам, направили си голема къща? Еми да, имам триетажна къща. Е, с... купили ги материалите? А, не съм ги купил, краднал съм. Е, добре, ама Господ ще дойде и ще застанем на съд пред Бога и той ще ти каже, приятелю, как направи тая къща? А той вика, еми ще му каже, Господи, събудих се една заран и гледам една къща в двора. Гледам, вика, една къща в двора. Викам, човече, ще дойде видов ден. И като запердаши градушката, и като дойде наводнението, и къщата ти ще замине. А, ще замине! Всичко краде, бе, човек, бе, ти си заблуден, бе. Ама ти си заблуден, бе, всичко от най-големия дома, най-малкия крадат, бе. Е, крадат, а сега? А сега, като дойдоха наводнението, олеле. Ама олеле, ама всяка къща има крадени работи. Във всяка къща има крадени работи и затова идва наводнени, и затова идват градушки, и затова идват наказания. И тия хори са нещастни. Ами нещастни, ама аз не чух една баба, един некой да каже, абе, трябва да се смирим пред Бога. Природата ни наказва. Абе, коя природа ви наказва? Природата. Природата ги наказва. Ми нема, никой не се кае. Ми нема да стане. А ние ще се молим за тия нещастни хора, измъчени хора, които са в потеснение. За какво да се молим? Да се свестат първо. Да се свестат и да се покаят. И тогава Господ ще промени нещата. Добре. Друг има ли някой да прослави Бога? За нужда. Кажи, за щитовидната жлеза. Има доста сестри. За Любослав. На Любославчо да се помолим. Той сега някакъв малко по-друг стана, слава на Бога, по-разбира. Аз мисля, толкова малко трябва на Бога, само да му помисля за него, то ще стане. Да не ви прави пакости. Ето,
прави неща, които не трябва. И той каза, че не трябва, ама ги прави. И така други работи няма. Тие работи, сестра, това ги кара го некои да ги прави. А то некои е некои дявол и затова трябва майка му да се покае. Майката да се покае. Това говорим ми. А ние се молим години наред за Любослав. Баща му идва тук, кае се, майка му казва. На сила ние не може да променим, но ние само казваме. Брат Петре, искам и да се помолим и за баща на Любослав. Да. Той нещо се последно време има нещо възпаление на простата. Там ходил на лекар и така нататък, да се помолим и за него. И да се помолим и за моята сестра, която в Русия, тя пък анемия получила. Брат ми, диабет. Ако може да се помолим за всички. А тя иска ли, вярва ли? Тя вярва. Всички вярват там. Добре. И да се помолим за децата, за тенейджери на България и на Русия, на всички. Бог да ги докосне малко, както казвате, да се свистят тук. Много неща има, които трябва... Погледайте, аз сега чета летописите. Възцари са еди кой си цар. Изтреби магиосниците, окултистите, разруши идолите на Вал, на Ашерите. И Господ благослови Израел. И народа благословен. И царова, той е цар 30 години. Сина му дойде и възстанови Ашерите, възстанови Ваалите, възстанови врачките, магиосниците и дойдеха наказания върху Израел. Дойдоха наказания. И той е цар, царова 3 години. Или 2 години. Убиха го там, неговите са заклятници, и сина му се възцари. Той пак подчана троши Ашери и Ваали. А тук какво става? Когато Ашерите и Ваалите в България пълно с Ашери и Ваали. Отворете телевизор, отворете интернет и ще видите. Отвори там за тая египетската царица. Изведнъж ми изкочи един на екрана. 30 души магиосници ми предлагат да ми направят бяла, черна магия или да ми разтурят магията. 30 души! Това е в интернет. Е, какво да прави, бе? Какво да прави този народ? И народа не иска да слуша свещеници, не иска да слуша пастери, били сектанти пастерите, иска да слуша природата и да и слуша магиосници, гадатели, врачки. И какво да прави, бе? Какво да правим с този народ? Предупреждаваме го, че ще яде бой. Идват наказания. 11 наказания жестоки са приготвени за България. Записано. Записали са. Може би тая градушка беше първото за София. Казвам защо. Молих се един път, втори път и двата пъти ми се отговори заради кръвта пролята по улиците на София. Господ ще накаже тоя град за всяка капчица кръв пролята по улиците на София. Разберете го това. И сега, извинявайте, ама срещат ми сестри, брат. А, тия много добре направят. Тия Бойко Борисов, вика ги очистия, тия мутри, други, не знам кои са. Аз чух от Народното събрание, Цветан Цветанов казаха, избиха се сами силовите групировки едни срещу други. Кой им даде оръжие? Кой им помогна да се избият? Кой поръча убийствата? Господ всичко ще иска сметка. Един убит такъв мутра или къв ще да е. Господ скърби за него, защото отива в пада, защото не му е дадено време да се покая. Ето като дойде един биш мутра и се молихме за него. И той се отрече от делата си и замина за Германия. И сега оттам се обажда и вика, много съм добре, намерих си подходяща работа. Аз съм служил на сатаната, от сега натам ще служа на Бога. Брат Петре, от днеска ще служа на Бога. Той е мутра. Ако беха го убила, къде ще да отиде? В пада. Дайте им шанс тия хора да се покаят. Какви ще да са били? Един ден пътувам по
Опалченска, върва си по тротуара, едни мъже пият там кафе. И казва, брат Петре, ела бе, ела да се видим с тебе. Викам, кои сте вие? Приятно ми е да се запознаем. Ние бехме такива скинари ли се казват, какви беха, с едни железни вериги биехме циганите. Биехме циганите. Обаче, откакто почнахме да слушаме проповедите, променихме се. И сега ние сме пазачи в затвора, тримата, и пазиме ромите да не ги бият другите. Господ промени сърцата ни. От омраза към тях станахме техни пазачи и защитници. Кой го направи? Бог. Е това, трябва да се молим и за тия хора. Затова не дейте да говорите, те си заслужават, защото ставате съучастници в убийство. Те си заслужават. Никой не си заслужава. Бог е това, който определя кога кой ще умре и как ще умре. А не ние. А не ние с пистолетите и с... Брат Петре, да благодаря на Бога, че мога да влизам, мога да излизам. Моите проблеми са много, все на области, Господ ги знае. Някога точно даде така на кантара и Господ решава, намира начин да го реши проблема ми и аз за това вярно уповавам на него. Добре. Друг? Къде е те? Да дойдат отпред. Ще я водим молитва и всички ще се водим в тая молитва. Знаете, че ни предстои Господна трапеза. Моля ви, внимавайте, не презирайте Господната трапеза. Седнете тук се. Защото аз ви казвам, че има хора, които се промъкват тук, идват от Православната църква и казват, това не е никакво причастие. Причастие е само в Православната църква, защото само там хляба се преосъществява в тяло Христово и кръвта в и виното в кръвта Христова. Кой го преосъществява? Православните? Кой го преосъществява? Святия Дух? Бог! Бог върши всичко! Но аз ви казвам, писано е, внимавайте да не презрете Господната трапеза. Внимавайте да не я презрете. Защото казва за една дума, не мога да си спомня в Евреите, умира безжалостно за една дума, ако похули Моисей или закон. А колко повече он е, който е презрял кръвта Христова, ще заслужи наказание. Аз знам, казвам истина, че има такива хора, които казват, това не е истинска Господна трапеза, само там. Само там. А Исус казва, когато се събирате, какво да правите, и брат Димитър го чете, и ние го знаем, и той го каза, Исус, който не пие кръвта ми и не еде плътта ми, няма дял с мене. Когато умря Людмила Живкова, Ана Денева на професор Денев, съпругата сънува Людмила Живкова, че й казва, и аз вярвах, че Исус е син на Бога, но не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. И не съм знаела, че това е кръвта на Исус и тялото Христово. Затова вие знаете, не правете грешката на Людмила Живкова, а участвайте. И не ме питайте, пих кафе, пих вода, и за да си взема лекарствата, защото православните казват, който е пил вода, да не участва. Но пих вода, пих кафе и така нататък. И ние по 100 пъти предупреждаваме и казваме. А след вечерята, какво става преди вечерята? Какво става след вечерята? Какво са правили апостолите? До вечерата. Мияли се и са пили.
И след вечерята Исус взема хляба, взема чашата и каза, това е моята чаша. Има философи сега и казва, това не е чашата Христа, това не е неговата кръв, защото той още не беше обрал, той още не беше се проляла кръвта му. Еми, той е Бог. Кой е направил кръвта на Адам и Ева? Кой я направи? Бог. Еми, Бог. И Бог не моли да направи тая вода, това водата на вино и виното на кръв. Не може ли? Еми, в какъв Бог верваме тогава? В какъв Бог верваме? Верваме в някакъв такъв логически, нали, земен Бог, който по законите на логиката, това не може да стане, това не може да стане. А ние вярваме в един Бог, който върши чудеса. Върши чудеса. И аз ви казвам много пъти, когато участваме тук, когато се услужва тая усеща помазание, присъствие, че Святия Дух слиза със сила върху мене. И вие, които си мислите, няма да участваме, защото тук не е правилно или там не е правилно, лишавате се от това помазание. Лишавате се от това. А това, че сте пили вода или кафе или нещо друго, това изобщо не ми задавайте повече тия въпроси. Добре, сега ще се молиме, ако има друга нужда, кажи. Благодаря нужда на Имелка. Имела. Небескова Тия, много съм и води в кръста. И Светлана от Пловдив, тая сега е в Добрич. Казвам се, молим за нея, Светлана, за семейството и за изцеление. На дома и. За Елеонора ще се молиме. Сега Имела, ту се оправи, ту се влуши, ту се оправи, пак се влуши, пак се влуши. И Панталея е същата история. Не знам защо така. Господ го докосне, освободи го, разкърши го, после пак се появи. Значи има нещо неизповядано. Има нещо, когато се връщат болестите, отвораме вратички. Аз съм уверен, че тия дископатии са си духове, които се настаняват там по... Но повечето от хората не верват, казват, не, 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 те са разместили там прещаните, разместили дисковете. Абе, те са разместили, бе, дявола ги е разместил. Дявола ги е разместил. Вие знаете, че аз паднах и счупих носа. И сънувах сън, че дявола стои от лявата ми страна и казва, сега аз на тебе ще ти дам един мирен договор. И като ми изрита през краката и аз паднах. И изритаме заради мирния договор. Защо? Яд го е на този мирен договор. И още нещо имаше, където Господ не послушани. Господ ми каза, нема да отиваш там в този дом. Обаче, около мене е роднините. Те много те обичат. Те много те обичат. Моля ти се, иди. А Господ ти каза, не отивай там. И аз отида. И когато паднах, сънувам, че отивам в този дом, и се закачи крака ми там за един трън и аз лупнах на земята. Не послушание, не сестра, не брат, не баща, не майка. Когато ми каже Господ, не отивай там, не отивай. Не го прави това, не го прави. Предупреждавам се. А тази, която ни подведе тогава, да отидем и да иземеме това, защото дрехите, нали, багажа, защото мъжа я е напуснала, то обратно. Тя бега от мъжа си. Иди, ви станали са участници. Аз съм предупреден от Бога. Само ако дадеш съвет на некое семейство да се развежда, ще те отхвърля. Само ако дадеш такъв съвет. И постоянно идвате тук, а там малко да поговорим. Брат Петре, да се разведали с мъжа ви. Не мога да давам такива съвети. Казвам ви, повече не ме занимай. Бог го е казал, мразя напусни чество. Мразя напусни чество. И аз ще давам такъв съвет да се развежда. И шамарите идват. Така че за всяко нещо си има причина. И причината сме ние. Защото сме непослушни на Божите откровения, непослушни на Божието Слово и оттам идват проблеми. Добре. Да се изправим и да се молим. Сестра, тя идва тук. Кой? Сестра Лили, ние сме там съседи, проблеми слуха. А не може да дойде на госпожа трапеза, пак е влязал крадец в дома й.
там открадал някои неща. Тя залепила една бележка, не кради, защото Господ ще те накаже, обаче въпреки, че той е върл, не е чел нищо. И тя е малко, вика, едва я казва така, така се разстрои, обаче после си почнах да се изпитава, защото псалмите се успокоила, не може да дойде сега. Господ да смъгне тоя кадето, покаяние. Ами аз не знам, но ви казвам, всяка събота, когато се върна от тук, си отида от дома, много трудно си отваря апартамент. Некой там си играл или отварял, или всяка събота. А през другите дни штрак, ключа си влиза, излиза, когато аз съм там, излизам. Значи те знаят, че аз съм тук в събота и там си правят експеримент. Нема нищо за крадене. Обаче имало там на един апартамент. Момчета, нема нищо за крадене, не ми разбивайте вратата. И те залепили. Ние сме длъжни да проверим. И те проверяват. Търсят злато. Полицаите викат, имаш ли злато? Абе, нямам бе, злато нема в моя дом. Злато, аз мразя злато. Мразя златото, разбирате. Бог ми е дал такава омраза в сърцето против златото. И ме проагитираха в Египет да си направя един златен зъб и с една отперка го извади коронката и го пърлих из прозореца. Мразя златото. Това е у мене, има омраза към златото. Защо? За това злато, знаете ли колко кръв се е пролял? Мои роднини са били избити заради злато. На дедо ми там, братовчет, търсили някакво злато и там той, който пък е намерил златото и него са го трепали, защото е дошъл в София, плащали са злато, фанали са го, убили са го, вземали са го златото. Така че няма злато в моя дом, обаче те са длъжни да проверят. Дали ви пък сега да съм занесъл някоя кюлче там. Господ да ги помилва и да ги благослови, но изживях нещо, което може на другите да е смешно. Като бехме на Рилския манастир, те влезнали, вземали там лаптопа, вземали монитора, вземали са ми малко пари, имах сигурно 2-30 лева там в портофела, защото изтърсен така. И седам в хола и изведнъж ме изпълни такава сила и викам, Господи, прости на тия глупаци, какво ще спечелиш като крадеш? Прости им, Господи! Такава сила, такава радост ме изпълни. И какво? Нищо. По-беден станах ли? Не съм. Те станаха ли по-богати? Не съм. Не са станали по-богати. Но на тех задачата им не е това да станат богати, а да ме дразнат, да ме тормозат. Да кажат, ето, влизаме. И какво като влизате? Слагаме там такива бръмбари. Слагайте бръмбари колко искате. Послушват ни. Сега някой ми каза, че когато има ехо в телефона, ами на мене през един, през два има ехо. Вика, има ли ехо, тогава си включен и те послушват. Така че вие, дето говорите с мене по половин час, да знаете, че ви се записва разно. Това е пак ще повторя. Да молим Господ за милост, да мога да приберат жидото. Добре, да се молим Господ да даде добро слънце, август месец да се прибере жито. Кажи, брат. Да се помолим за младежите в България. Голяма част от тях са по море, по други места, изкушения, наркотици и други. Вярно е. Които са страшни. Да се молим за едно момче Стамен, който ме помоли и той работи на морето и вика, тук е страшна работа. Не може да устои християнин срещу съблазните. Но е важно с какви очи гледаш. Аз вярвам, че може да устои християнин, но и не му е мястото на християнина там. Но той, за да си изкара пари, за да може да следва, е отишъл да работи. Добре, че се молим и за младите. Други нужди? За Йордан, за наследство на Бъдене. За Йордан, за децата ви, Господ да ги благослови, да ги пази. В Африка върлува много тежка вирусна инфекция, ебола в Гвинея, в Сиера Леоне, в Нигерия и в Либерия. И са загинали.
загинали доста хора, дори са загинали част от екипа лекари, които се грижат за болните. Така че да се молим, защото това е смъртоносна болест. Само Бог може да спре. В Западна Африка преди няколко месеца аз ми казах, като дойдох от Кипър, че върлуват разни банди, които пресрещат екипите на тези помощите, ограбват ги, избиват деца, гладуват деца и никой не обръща внимание. И сега шамарите са дошли върху тая Западна Африка, която върши безобразия, която прави да умират деца от глад. И естествено, ние ще се молим да ги вразуми Господ, да се опомнят. Те също пресрещаха такива мисионери, убиваха ги, взимаха храните на децата и билнееха. И сега какво става? Кръвта на тия деца вика за отвращение. Така че ние ще се молим да ги вразуми Господ. Амин. Добре. Други, брат. Енергията от Бургас да се молим. Енергията от Бургас. От Бургас да се молим, че не яде и слабе. Слабе. Парацията му спина успешно, всичко беше наред. Всичко беше наред, ама ако нещо се отклонила. За Лиляна и Николай да се помолим. Да се молим и за Лиляна и Николай. На мене ми се дава тия дни. Просто като си спомня за тях, просто чувствам помазание. Трябва да се молим и за тия хора, да не се оплетат някъде. Да. Вие знаете, че те, Николай, се оплете в някакви 4000 или колко. Е дал там за някаква игра. Не дейте да играете. Постоянно по интернет се предлагат такива съблазни. Ще спечелиш това, ще спечелиш. Нищо няма да спечелиш, само ще ми оберат. Не дейте се лъга. Господ да им помогне на двамата. А сестра Гита беше болна от рак, молихме се, всичко беше добре, възстанови се, сега е започнала да слабе. Рака се връща, когато се извърши, кажете и го, когато се направи компромис, когато се извърши смъртен грях или когато се отдаде слава не на Бога. Аз съм свидетел поне на 5, 6 или 10 души, когато човекът Бог го изцери от рак. И след 5 години или след 10 години той казва, че го изцерил еди кой си доктор. Запомнете го това. Бог няма да позволи на никакъв професор, доктор, учен да свърже името на Бога с лъжа. Невъзможно е. Ако някой професор каже, аз изцерих тая жена, болестта се връща. Айде, докторе, сега изцерия. Да видим как ще изцериш. И сме свидетели на маса такива хора. Еди, кой си доктор ме изцери, болестта се връща. Толкова ли е страшно да кажете? Бог ме изцери. Слава на Бога. Благодарение на Божията милост. Бог ме изцери. И Господ ще ви държи. Добре, молим се. Господи, слава да бъде на името ти. Тия човеци, които ги предложихме в тия бележки, в този списък, който прочетах, ти ги знаеш всеки по един по-отделно. Защото си всемогъщ и си вездесъщ и знаеш всичко, а и можеш всичко. И ние те молиме, Господи, всички тия човеци са се смирили и са дошли пред теб и предлагат своите нужди. Молиме те, да се смириш за тия хора, да ги помилваш, Господи, както някога юдеите грешеха пред теб и като се събереха и викнеха към тебе и се смиряваха, ти прощаваше греховете и изцеряваше болестите. Ето и Соломон се моли и каза, ако отдалечен народ някой се обърне с лице към това място Йерусалим, и се помоли, ти чуй от небето, изпълни желанието на сърцето му и цари тялото му и подари му живота. И ние те молим и сега, Господи, като се обръщаме с лице към небесния Йерусалим, където ти царуваш, Исусе. Алилуя! Слава да бъде на името ти! И те молим и да чуеш нуждите на твоя народ.
да исцелиш тие хора, да ги възстановиш, да ги свестиш, да се опомнят, да се обърнат, да се спасат душите им и да бъдат изцелени телата им. Не знаем и причината защо Гита започнала да слабее след като се е изцелил от рак. Но ние те молим и да й дадеш и сила, и смелост да изповяда името ти, да не се срамува, да не се страхува от името ти. Ако пък я заплашват доктори, Господи, парализирай дейността на тия, които искат да откраднат славата ти. Господи, слава да бъде на името ти, алилуя! Молим и те, Господи, за сестра Неджибе, която е в тежко състояние. Болеше я дясната ръка, краката, ставите, сега и корема е започнал. Господи, смили се за тази наша сестра. Ти знаеш, че тя е стълб в този дом на турци, където целият род, внуци и правнуци се обръщат към тебе и те приемат за свой спасител. Изцерия да продължи да бъде стълб в този дом. Господи, помилвай я за човеците, невъзможното за Тебе е възможно. Изцерия, Господи, премахни болките в костите и ставите и в мускулите й. Изцери краката, ръцете и цери стомаха и. Господи, помилвай я. Молим и Те, Исусе, за Петю, този човек на средна възраст е решил да сложи край на живота си и е заявил това на сестра си, определи датата 21 септември. Ние те молим и да го изобличиш, да му се откриеш, да му покажеш къде ще се събуди, ако посъкне на живота си. И ние те молим и за други наши сънародници, които се изволяват да посегнат на живота си. И чуваме, че от Аспаруховия мост всеки ден се самоубиват хора във Варна. Спри това безумие, Господи, на тия младежи. Спри това безумие на този народ. Господи, помилвай младите. Сине Давидов, смили се за младежите, които са по морето. Там е пълно с изкушени и съблазни. Господи, упази ги да се приберат живи и здрави по домовете си, неосквернени от маршрутията на този свят. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Благословено да бъде името Ти, Господи, слава Тебе. Молим и Те, Господи, за тия наши брати и сестри, които са в тежко състояние, болни сърца, болни дробове, болни. Господи, ние Те молим, помилвай ги. Там, където са по болниците, възстанови ги. Молим и Ти за Радослав, Господи, помилвай го и цели черния му дроб. Дай му сили да отсичи, да отвърля съблазънта на алкохола. Господи, смили се за Николай. Сили му дай да отвърли наркотиците. Смили се за това момче, Господи. Милост за тия, които са без работа. Помогни им да си намерят работа, Господи, слава Тебе. Моля Ти за тия, които са насилвани от дяволя, който им причинява главоболия, смущения в ума, атаки демонични. Развърши ги, освободи ги, постиги на свобода. Милост за децата на България, Господи. Моля Те, парализирай дейността на тая сатанинска организация New Age, която се старае да поквари децата на България, като ги учи да се занимават с вампири, с таласами, с дяволи. Господи, съсипи делата им, разруши делата им в България, Господи. Молим и Ти сега, Господи, дай хубаво време. Ти можеш да заповядаш на ветровете, да заповядаш на времето, да дадеш на време слънце през този месец, да се оженят живите, да не погине това, което се е родило, житото и плодовете да се приберат, за да се изхрани този народ през зимата. Господи, подари ни хубаво време през август. Алелуя! Алелуя! На Тебе разчитаме, Господи, и Те славиме. Мир дай в домовете на сестрите и братята, които са ни предложили
В техните домове нема мир. Молим те да изобличиш тия, които умишлено изопачават Твоето Слово. Професори, доктори, доценти, тия, които изопачават писанията, да ги разкриеш и изобличиш в България, защото носят съблазни и отблъскват народът ти от Божието Слово. Ние те молим и ти, изопачители, да ги разкриеш, да ги изобличиш, да ги докараш до покаяни и те да станат и да се изповядат пред народа, че са изпълнявали директиви на конспиратори против Твоята църква. Моля те за всички конспиратори в църквите на България да бъдат разкрити и изобличени. Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, пристъпваме към Твоята кръв и Твоето тяло, да не ни изгориш, защото сме грешници и Твоето присъствие гори и греха и гори и нас. И ние те молим и очисти ни от греховете ни. Погледи на нас, Отче святи и праведни, Творече и Господарю на Вселената, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, Господ Исус Христос, през кръвта на Исус и приеми ни такива, каквито сме, и прости греховете ни, и прости беззаконията ни, очисти ни от всяка неправда. Алилуя, слава Тебе, Господи, слава Тебе! Молим Ти, Душе святи, със силата на Изцелението в Исусовото име, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, със силата на Изцелението в Исусовото име, мини от Тебето на главите ни до пръстите и петите ни, на краката ни, Господи, и изцелявай, Душе святи, премахвай главоболия, премахвай стягане на главите и телата, премахвай заболявания на очи, на уши, и царявай гърла, и царявай трахеи, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай панкреаси, и царявай диабет, и царявай язви, гастрити, колити, и царявай бъбречни заболявания, и царявай жлъчки, и царявай кости, и царявай стави, и царявай кожни заболявания, и царявай простати, и царявай, Господи, този бащата на Любослав от простатата, и цари го, и царявай, Господи, кожни заболявания, и царявай генитали. Слава Тебе, алилуя! Алилуя, алилуя, слава Тебе, Господи, действай със силата си! Алилуя, изцелявай Твоя народ, Господи, слава Тебе! Изцели, моля Ти, земята ни! Господи, всемогъщи Боже, погледни на България през кръвта на Твоя Син, през кръвта на мечениците български, които са загинали за името Христово, и смили се над българския народ. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Моля Ти да разкриваш еретиците по църквите и тия, които изопачават писанията, и тия преводачи, които изопачават библиите. Разкривай ги, изобличавай ги! Той е колектив, който е написал тия гнусоти в Библията, да се разкрие, да се докара до покаяние. Притисни ги и докара ги до покаяние. Слуги на антихристите! Господи, докара ги до покаяние! Слава Тебе, слава Тебе, Господи! Знаеме, че има наши брати и сестри, които пътуват, които са по болнични легла, които са на работа в момента, там където са, молим и те, посети ги. Нека да усетят Твоето присъствие върху тях. Нека да се зарадват, Господи, от Твоето присъствие и помазание. Слава Тебе! Молим и те за семействата, където има проблеми. Семейството на брат Иван и сестра Мария. Да настане мир в този дом. Да настане мир в домовете на уния християни, където има разцепления, война, вражда. Господи, да настане Твоя мир в сърцата им. Дай пълна победа и пълно изцеление. Молим Ти за Марко, Господи, освободи го от този гнусен демон.
Свържи демона и изхвърли го от тялото на Марко. Господи, развържи го и помилвай го. Слава Тебе! Благодариме Ти! Милост, милост, Господи, милост за народа ни. Сега Те молим и за нашите поплът роднини, братовчени, братя, сестри, мъже, жени, синове, дъщери, внуци, правнуци, чичовци, войчовци, сватове, кумове, Господи, привличай ги към себе си, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се, защото всички сънища, видения, откровения, дарби, служения, всичко, обстоятелства, всичко е в Твоите ръце. Господи, говори на сърцата им да се опомнят, да се свестят, да се покаят. Молим и Те и за Любослав. Развържи го и освободи го от този демон. Молим и Те и за Радослав. Развържи го, освободи го от този демон. Господи, помилвай ни. Слава Тебе, алилуя! Молим и Те за всяка нужда, предложена на това място. Господи, молим и Те за Николай и Лиляна. Ти ме подбуждаш напоследък да се моля за това семейство Боже. Помилвай ги, пази ги да не се заплитат повече в подобни бъркоти, но да излезат от това състояние и дай им здраве и сили и живот. Мило за Кристина, развържи от този дявол, който я разиграва и я мъчи и тероризира целия дом. Мило за всички такива тероризирани, измъчвани от лукавия, насилвани от лукавия. Господи, помилвай ги. Мило за сестрите, които са с възпаление на щитовидните жлези, имат бучки, образование в щитовидните жлези. Молим и Ти за Елия и новородения младенец Теодор. Опази ги живи и здрави, съвършено да се възстановят след раждането. Молим и Ти и за тази душа, която и предстои Теодора раждане, да бъде благополучно това раждане и детенцето да се яви живо и здраво на този свят. А майката да бъде здрава, да бъде опазена. Ти си мощен и силен да направиш това раждане да бъде благополучно. Благодарим и Ти, славим и Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Един Бог в три лица и сега желаем да Ти се помолиме. Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни вкъщи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородни, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия,
който от отца и срожда, комуто се покланим и го славим на равност отца и сина, и който е говорил чрез пророци в една свята вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехи. Отче Святий Пане, благодарим Тебе, ти ме достав до Твоя благодатен престол, чрез Твоето възлюбен Син, който проля кръвта си на Голгофския кръст за греховете на всеки един човек и така разкъса завесата, отвори пъти до Твоя благодатен престол. И ти казваш Словото си, престол на многообразната Божия благодат. И това е истина. И сега ти се молим, Ваше Благо, в името на Твоя възлюбен Син, да благословиш тези люди, тези дрехи представляват техните тла. Техните тела са увредени и не знаем, но по Тебе всичко откъпва. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който да живее на земята и да не е съгрешен. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе греховете на всеки един човек на Голгофския кръст и проля кръвта си за греховете ни, за да плати онова, което ни трябваше да водим. Защото ти казваш Словото си, заплатата на греха е смърт. Но не само това, Господ Исус Христос беше наранен заради нашите грехове, а в Неговите рани ти казваш Словото си, ние сме изцелени. И затова ти се молим се, Отче Благи, да действаш с духът си в сърцата на тези люди, да възпълниш тази вяра, че те са изстрани в раните на Господ Исус Христос. И затова сега ти се молим, Отче Благи, да изпратиш Твоето Слово върху тези люди. Това Слово, с което си създал световете. Това Слово, с което си създал и нас човеците. То е мощно, силно и творческо Слово. И ти казваш, чрез посланник Певеца, изпраща Словото си и то ги изцеляне. Моля би се изпрати Своето Слово върху тези люди да бъдат съвършено изцелени. Амин. Духове, духани и болестни, които причиняват тези страдания, заповядваме в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате душите. Амин. Напускате духовете. Напускате умовете и напускате техните домове. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате нито дял, нито участие вън врагове. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщате никога. Не обрежвайте никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Така, може малко да седнете, малко почивка. Ако има откровение, да бъдат изпълнявани. Да. Кога се молеше за болестите ни, благодатно иде. За кой? За болестите ни тук. Да изцелява от върха на копти, да се спазвам за върха на копти на крака. Аз ти казвам, ти имаш проблема. Още при миналата молитва, когато се моли за бъдещи наводнения, виждам един валяк без шофьор, който се спуска по един черен път от един холм. Как да го разбирам? Това ще е... Не знам. Сега много пътища са разрушени и хората се мъчат да си поправят нови пътища. Може и това да значи, нямам идея. За Неджибе.
Значи Господ говори на апостола, че в слабостта ще прояви силата си, когато той говореше, че има трън в плътта да го освободи от тази болка. Така че в слабостта и кръвта Бог ще прояви силата си. Може би по този начин я люди повече да се моли и да вика. Да. Обаче има и нещо друго, че продължителното боледуване вярата усходява това е. За младените, които се намират по морето, не има място по там. И аз така ли? За професорите, които изопачават Божието Слово. Магарешки рев. Рев на магаре. Магарешки рев. Еми, ще има рево. За молитвите, за болестите. Значи, мисъл. Народът боледува от липса на знание и немарливост. Пак се моли за изопачители на Божието Слово. Един мъж, превързан през кръста с въже, на покрива на една къща стои една града и въжето се спуска от градата и мъжа виси на въжето. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Това чух. Страшно. А знаете как завършва Библията? А който прибави към тая книга, Бог ще му прибави поразите, които са в нея. И тия, тоя колектив от професори и доценти, и не знам какви е прибавил. Прибавил е апостол Юда се представя като слуга на Исус Христос и брат на Яков от скромност. Но в действителност това са прибавените. Но в действителност той и брат му Яков са братя на Исус Христос. Тия думи ще ги съди Господ за ти, но в действителност. Ще видим и действителност. Така, натам. За Лиляна и за Николай се надига гняв. Сега Николай ми казва, че ще изтегне 2000 лева и ще купи тук да ни дава, като има Господна вечера, след това вънка да ни дава кебапчета. Какво е това? Вие жадни ли сте за кебапчета? Кой го муши там да изтегли тия 2000, като нема пари да си върне сега другия заем? Ама нали Господ казва, абе вика Господ ще промисли, ще ми ги върне. Как ще ти ги върне Господ? Ти дали имаш разум? Той връща Господ, когато дадеш нещо, ама когато имаш и го дадеш, той го върне от друго место. Аз съм свидетел. Свидетел съм. Много пъти. Не един път и не два пъти. Продължавай. И на дрехите, значи сложени са на една чешма и от чучура тече чиста вода и ги мие. И мие. Добре. Сега. Тук има една жена, на която трябва да направи едно отричане от наследствени грехове, ама тъй като и ние сме пред едно тайнство, нека всички да го направим, да се изправим. Повтаряйте. Отче святи и праведни, идвам при теб в името и достоинството на Твоя Син. Господ Исус Христос, и те моля, погледни милостиво на мен, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос, и помилвай ме, и благослови ме. Благослови.
Моля те да ми простиш всички грехове. Моля те да ми простиш всички грехове. Които съгреших с думи, мисли и дела. Които съгреших с думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. И те моля, и те моля да им простиш греховете. Да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Исусе. Сине Божий, Сине Божий, защото ти като увисна на дървото, защото ти като увисна на дървото, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Благодарим ти, Господи, благодарим ти, Господи, че умря вместо нас. Че умря вместо нас. Ако срещу мен са изговорени клетми, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества и други сатанински дела. Разруши ги, Господи, защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, дойди, Сине Божий, в моя живот, в моя живот, и разруши всички дела на дявола в живота ми. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб. И с всички Твои свети, и всички Твои свети, с Святата Тройца, с Святата Тройца. И за това те приемам, и за това те приемам, за мой личен освободител, за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, за мой личен Господ и Спасител, и за мой личен универсален лекар, и за мой личен. И те моля, и те моля, освободи духа ми, освободи духа ми от всяка демонична връзка, от всяка демонична връзка, освободи душата ми, освободи душата ми от всеки грах и неправда, от всеки грах и неправда, изцери тялото ми, изцери тялото ми от всяка болест и всяка немощ. Аз предавам, аз предавам духа, душата си, душата и тялото си, тялото в Твоите прободени ръце. И те моля да ме носиш, и да ме водиш, където Ти искаш, Господи. Където ти искаш, Господи.
Алилуја! Слава да бъде на името ти! Амин!